9. Сър продължи да недоволства. Не намираше причина да се радва на съдебното решение и принуди Ендрю и малката мис добре да го осъзнаят. Скоро след като решението влезе в сила, Ендрю дойде при него. Сър, приготвих ви чека. За какъв чек говориш? За всички средства от сметката на моята корпорация. Обещах да ви ги изплатя, сър, като цена за свободата, която ми дадохте. Никога не съм ти давал свободата. Сопна му се сър. Ти просто си я взе. От острия му глас Ендрю се почувства почти като прикъсо съединение. Татко. Предупредително се намеси малката мис. Увит с одеяло, макар че бе най-топлия ден от лятото, сър седеше в дълбокото кресло. Озъби се на дъщеря си, но продължи малко по-примирително. Добре, Ендрю. Ти си искаше свободата, каквото и да означава тя за теб, аз не се противопоставих. Да предположим, че това може да се тълкува и като подкрепа за твоя иск. Е, значи смятай, че е така. И сега си свободен. Моите поздравления, Ендрю. Искам и да платя, както обещах. В очите на сър блесна напомняне за предишния огън. Ендрю, не ти искам проклетите пари. Сър, ние се споразумяхме. Споразумяхме ли се? И за какво? Знаеш, че никога не съм се споразумявал за нищо. Виж какво, Ендрю, ще взема този чек от тебе, ако това е единственият начин наистина да се почувстваш свободен. Но мисля, че идеята е нелепа. Аз съм богат старец и не ми остава много да живея и ако ме принудиш да взема парите, просто ще ги дам за благотворителност. Ще ги дам на дома за роботи-сираци, ако има такъв. Или ще основа, ако няма. Той се засмя стънък безрадостен смях. Нито Ендрю, нито малката мис се присъединиха. Но теб не те интересува, нали? Искаш само да дадеш парите. Много добре, Ендрю. Дай сега чека. Благодаря, сър. И подаде чека на стареца. Сър го погледна, обърна го 2-3 пъти, докато отслабналото му зрение определи коя страна гледа. Ендрю, ти наистина си натрупал доста голямо богатство. Манди, ще ми дадеш ли писалка? Ръката на сър трепереше, когато я взе, но щом започна да пише на обратната страна на чека, почеркът беше дързък и твърд, ред след ред, много по-дълъг текст от обичайното потвърждение за получаване. Прочете написаното и кимна. Върна чека на Ендрю. Сър беше потвърдил чека. Джералд Мартин, получих сумата като цялостно заплащане за свободата на робота Ендрю Н.Д.Р. J13 Мартин, съгласно съдебното решение. Беше отделил следващия текст с черта. Да се изплати на Ендрю Мартин като премия за изключителните му услуги, извършени по време на службата му тук. Потвърждението му за получаването на чека да се смята за неотменимо съгласие да приеме премията. Джералд Мартин. Така приемливо ли е за тебе, Ендрю? Попита сър. Ендрю се поколеба. Показа чека на малката мис, тя прочете написаното и свира мене. Сър, вие не ми оставяте възможност за избор. Точно така. Харесва ми нещата да се уреждат по този начин. Сега сгъни чека и си го пъхни в джоба. Не, нямаш джобове, нали? Добре де, сложи го някъде. Запази си го за спомен от мен. И не искам повече да чувам за него. Сър изгледа предизвикателно Ендрю и малката мис. Така. Значи приключихме. И сега си подобаващо и истински свободен, прав ли съм? Много добре. Много добре. От сега нататък можеш да си избираш работата в тази къща и да я вършиш както пожелаеш. Повече няма да ти заповядвам, Ендрю. Освен сега, за последен път, прави само каквото желаеш. От този момент трябва да действаш само съобразно свободната си воля, както е наредено и одобрено от съда. Ясно ли ти е? Да, сър. Но аз все още съм отговорен за тебе. Това също е наредено и одобрено от съда. Вече не съм ти собственик, но ако се забъркаш в нещо, аз ще трябва да те измъквам. Може и да си свободен, но нямаш никакви граждански права на човешко същество. Оставаш зависим от мен или с други думи, съдебното решение ме прави твой попечител. Надявам се, че разбираш, Ендрю. Малката мис се обади отново. Струва ми се, че си ядосан, татко. Ядосан съм. Не съм молил да ми стоварват отговорността за единствения свободен робот в света. Никой нищо не ти е стоварил, татко. Ти пое отговорност за Ендрю още в деня, когато уреди да го докарат тук. Съдебното решение не променя положението. Не си длъжен да правиш нищо повече. Защо според теб Ендрю би се забъркал в нещо? За него пак важат трите закона.
Тогава как можем да го смятаме за свободен? Ендрю се намеси тихо. Сър, нима хората не са обвързани от своите закони? Сър избухна. Не си играй на логика с мен, Ендрю. Човешките същества доброволно са стигнали до обществен договор, сбор от закони, които по желание се съгласяват да спазват, защото иначе животът в едно цивилизовано общество би станал невъзможен. Тези, които отказват да се придържат към законите и с това правят неудобен живота за другите, се наказват и както предпочитаме да вярваме, постепенно се връщат в обществото. Но един робот не живее по правилата на доброволен обществен договор. Роботът се подчинява на своята съвкупност от закони, защото няма друг избор. Дори така нареченият свободен робот. Но както сам посочвате, сър, човешките закони съществуват и изискват подчинение, а живеещите според тези закони все пак се смятат за свободни. Така че един робот. Стига. Избухна сър. Събори одеялото на пода и несигурността на от креслото. Благодаря, но не се чувствам предразположен за по-нататъчни дискусии. Качвам се в стаята си. Лека нощ, Аманда. Лека нощ, Ендрю. Лека нощ и на вас, сър. Да ви съпроводя ли до стаята? Попита Ендрю. Не се безпокой. Още съм достатъчно силен да изкача няколко стъпала. Ти си гледай твоите работи, каквито и да са, а аз ще си гледам моите. Той се затътри към вратата. Ендрю и малката мис се спогледаха тревожно, но не казаха нищо. От този ден сър рядко излизаше от спалнята си. Ястията му готвеше и носеше робот от елементарния тип Тикзет, който се грижеше за кухнята. Никога не викаше Ендрю горе при себе си, по никакъв повод, а Ендрю не се осмеляваше да наруши усамотението на сър. Затова Ендрю виждаше вече сър само в редките случаи, когато старецът решеше да слезе на долния етаж. От известно време Ендрю не живееше в къщата. Бизнесът с дърворезбата се разрасна и стана неудобно да работи в мансардата студио, което сър му отдели в началото. Няколко години по-рано решиха, че може да има малко собствено жилище, едноетажна къщичка до гората на имението Мартин. Беше приятна, проветрива къща на малко възвишение, заобиколено от папрати и храсти с лъскави листа, а наблизо растеше громадна секвоя. Трима роботи-работници я построиха за броени дни под ръководството на човек-техник. Разбира се, в къщата нямаше нито спалня, нито кухня, нито баня и туалетна. В едната стая се помещаваше библиотеката и кабинета, където Ендрю съхраняваше справочници, скици и документите, свързани с бизнеса, а в другата, много по-голяма, работилницата, където Ендрю държеше инструментите и твореше изделията. Под малък навес до сградата стояха запасите от екзотична дървесина, използвана от Ендрю за бижута и купчини по-обикновено дърво за изработване на толкова търсените мебели. Работата му не свършваше никога. Шумът около делото му за получаване на свобода предизвика световен интерес към неговите произведения и рядко имаше някоя сутрин да не намери в компютъра си 3-4 поръчки. Списъкът се простираше с години в бъдещето, затова накрая той се принуди да състави списък от чакащи само за привилегията да направят поръчка при него. Сега, като свободен робот, работеше още по-упорито, отколкото през годините, когато формално бе собственост на сър. Често му се случваше да работи едно-две денонощия, без да излиза от къщата, нямаше нужда нито от храна, нито от сън, нито от каквато и да е почивка. Банковата му сметка набъбваше неспирно. Настоя да възстанови напълно разходите на сър за построяването на малката къща и този път сър се съгласи да приеме парите, за да спази правилата. Нотариалният акт за постройката беше официално прехвърлен на името на Ендрю и той нае земята за строеж. Когато се ожениха, малката мис и Лойд Чарни построиха къща наблизо по брега. Тя никога не пропускаше да навести Ендрю при честите гостувания в имението заради баща си. По навик идваше първо в работилницата, бъбреше си с Ендрю и отглеждаше най-новите му творби, а после отиваше в голямата къща при сър. Често водеше и малкия сър, макар че Ендрю вече не го наричаше така. Малкия сър отдавна не беше момче. Израсна висок и як млад мъж с штръкнали червеникаво кафяви мустаци, почти толкова страховити на вид, колкото на дядо му. Имаше и внушителни бакенбарди. Скоро след съдебното решение, превърнало Ендрю в свободен робот, той му забрани да използва старото име. Не ви ли харесва, малък сър? Попита Ендрю. Смятах, че ви е забавно. Вярно е.
Но сега, след като пораснахте и станахте мъж, струва ви се снисходително, така ли? Засяга достоинството ви. Нали знаете колко ви уважавам? Няма нищо общо с моето достоинство, а с твоето. Не ви разбирам, малък сър. Явно не ме разбираш. Но помисли, Ендрю, малък сър може и да е очарователно обръщение, аз и ти по него възприемаме така, но всъщност той подмазваческо, старият семейен слуга го използваше, за да говори с сина на господаря или в моя случай, с неговия внук. Но сега не е уместно, не виждаш ли, Ендрю? Дядо вече не ти е господар, а аз не съм малкия симпатяга. Свободен робот не бива да нарича никого малък сър. Ясно ли ти е? Аз те наричам Ендрю от край време. А от днес и ти ще ме наричаш Джордж. Изрече го като заповед и Ендрю нямаше какво друго да прави, освен да се съгласи. Незабавно спря да нарича Джордж Чарни малкия сър. Но малката мис за него си остана малката мис. За Ендрю беше немислимо да я нарича мисис Чарни, а даже Аманда му се струваше недостойно и дръзко като обръщение. Тя си беше малката мис, макар че сега косата й посивяваше, а колкото и да бе стройна, слаба и красива както винаги, не можеше да се отрече, че остарява. Ендрю се надяваше никога да не чуе от нея заповед като от нейния син. И тя никога не го направи. Беше малката мис и такава щеше да си остане. Един ден Джордж и малката мис дойдоха в къщата, но не минаха първо при Ендрю, както правеха винаги. Ендрю видя, че колата подмина отклонението към неговото жилище и се очуди. Мина половин час. Никой не идваше при него. Стана неспокоен. Да не ги е обидил с нещо? Не, не вярваше. Значи имаше проблем в голямата къща? Захвана се с работа, но макар да си наложи самодисциплина на робот, за да се съсредоточи, нищо не вървеше както трябва. Едва в късния следобед Джордж Чарни дойде при него. Сам. Нещо лошо ли се е случило, Джордж? Попита Ендрю веднага. Страхувам се, че да. Ендрю, дядо умира. Умира. Вцепенено повтори Ендрю. Смъртта беше представа, за която мислеше отдавна, но никога не я разбра истински. Джордж кимна печално. Майка ми е при него. Дядо иска и ти да си там. Иска ли? Значи самият сър, а не вашата майка ви изпрати за мен? Да, самият сър. Ендрю усети леко трепване във върховете на пръстите си. Дотолкова му бе дадено да се доближи до телесна проява на вълнение. Но в усещането се примесваше и страдание. Сър, на смъртно легло. Спря машините и се забърза към голямата къща, а Джордж Чарни подтичваше до него. Сър лежеше неподвижно в леглото, през последните години бе прекарал там повечето от времето. Косата му бе изтъняла до няколко бели кичура. Дори великолепните мустаци висяха тъжно. Изглеждаше твърде блед, сякаш кожата му ставаше прозрачна и като че почти не дишаше. Но очите му бяха отворени, свирепите, пронизващи, ярко сини очи, и успя да се усмихне едва-едва, само с леко повдигане на устните, щом видя Ендрю да влиза в спалнята. Сър! Ох, сър, сър! Ела тук, Ендрю, гласът му звучеше изненадващо силно, гласът на някогашния сър. Ендрю се забави, твърде объркан, за да се подчини. Казах ти да дойдеш тук. Това е заповед. Някога ти обещах, че няма да ти заповядвам повече, но сега е изключение. Съвсем последната заповед, която ще получиш от мен, можеш да разчиташ на това. Да, сър. Ендрю пристъпи напред. Сър издърпа ръка изпод завивката. Изглеждаше толкова трудно за него да отмести одеялото, че Джордж се втурна да му помогне. Не, отпъди го сър с следа от някогашната гневливост. По дяволите, не се опитвай да го правиш вместо мен, Джордж. Аз само умирам, а не съм сакат. Той ядосано отмести завивката достатъчно, за да вдигне ръка и да я протегне към робота. Ендрю, каза той. Ендрю. О, сър, започна Ендрю. И млъкна. Не знаеше как да продължи. Никога не беше стоял до леглото на умиращ, никога не беше виждал мъртвец. Знаеше, че смъртта е човешкият край на функциите. Тя беше нежелана и необратима разруха, която накрая се случва с всички човешки същества. Щом беше неизбежна, Ендрю искаше да вярва, че хората я приемат като естествен процес и не я очакват с страх или погнуса. Но не се чувстваше съвсем сигурен. А сър бе живял толкова дълго, бе свикнал с живота, в него винаги имаше толкова жизненост. Дай ми ръка, Ендрю. Разбира се, сър.
Ендрю хвана хладната, бледа, сбръчкана ръка на сър в своята, изсъхнала стара плът в гладка безупречна пластмаса без възраст. Знаеш ли, Ендрю, ти си чудесен робот. Наистина чудесен. Най-добрият робот, направен някога. Благодаря ви, сър. Исках да ти го кажа. И още нещо. Радвам се, че си свободен. Това е всичко. За мен е важно, че можах да ти го кажа. Това е, Ендрю. Ендрю разбра недвусмисленото отпращане. Вниманието на сър вече не беше насочено към него. Той пусна треперещата рука и отстъпи от леглото, застана до малката мис и Джордж. Малката мис се пресегна и докосна ръката на Ендрю над лакътя, леко и нежно. Но не каза нищо. Джордж също. Старият мъж сякаш се оттегли в свой далечен свят. Единственият звук в стаята беше все по-тежкото дишане на сър, все по-остро, по-накъсано. Сър лежеше неподвижно, загледан в нищото. Лицето му бе безизразно, като на робот. Ендрю беше силно смутен. Можеше само да стои, без да издава звук, напълно неподвижен и да наблюдава, не се съмняваше, последните мигове на сър. Дишането на стареца стана още по-тежко. Чу се странен гъгнещ звук дълбоко в гърлото му. От създаването си Ендрю не бе чувал такъв звук. После всичко утихна. Освен спрялото дишане, Ендрю не забелязва друга промяна в сър. И преди миг беше неподвижен, и сега. И преди гледаше сляпо в тавана, и сега. Въпреки това Ендрю разбра, че се е случило нещо трудно за осъзнаване, надхвърлящо способностите му. Сър премина тайнствения прак, разделящ живота от смъртта. Сър вече го нямаше. Сър си беше отишъл. Оставаше само празният труп. Най-после малката мис прекъсна безкрайното мълчание с леко покашляне. В очите й не се виждаха сълзи, но Ендрю забеляза колко дълбоко разстроена е. Тя каза. Ендрю, радвам се, че дойде, преди той да свърши. Ти трябваше да бъдеш тук. Ти си един от нас. И още веднъж Ендрю не знаеше как да отговори. Малката мис продължи. Беше чудесно да чуя каквото ти каза. Към края може да не ти е изглеждал приятелски настроен към тебе, но той беше стар, знаеш. И твоето желание да бъдеш свободен го нарани. Но накрая ти прости, нали? Тогава Ендрю намери думите. Без него никога нямаше да бъда свободен, малка мис. 10. Чак след смъртта на сър, Ендрю започна да носи дрехи. Началото бе поставено от стар панталон, даден му от Джордж Чарни. Експериментът беше дързък и той го осъзнаваше. Роботите, с метални тела и безполови навъншен вид въпреки навика на собствениците им да ги наричат, той или тя, нямаха нужда от облекло нито за защита от природните стихии, нито от свенливост. И доколкото му беше известно, нито един робот преди не бе носил дрехи. Но напоследък Ендрю се надигна някакъв необясним купнеж да покрие тялото си, както правеха хората и без да се замисля какво го караше да постъпва така, реши да го стори. В деня, когато Ендрю получи панталона, Джордж му помагаше в работилницата да намажат с безир мебелите за верандата на къщата му. Не че Ендрю имаше нужда от тази помощ, всъщност щеше да бъде много по-лесно, ако Джордж го оставеше да свърши всичко сам. Но Джордж настоя да участва. В края на краищата, мебелите бяха за неговата веранда. Вече беше женен, глава на семейство, мъжът в рода и адвокат в старата фирма на Файнголд, преименувана преди няколко месеца в Файнголд и Чарни, като Стенли Файнголд остана старши партньор. Джордж възприемаше много сериозно задълженията си на възрастен човек. В края на деня мебелите бяха намазани, което напълно се отнасяше и за Джордж. Имаше петна по ръцете, по ушите и дори на върха на носа. Червеникавите мустаци и все по-забележителните бакенбарди също бяха изцапани. И разбира се, безирът личеше навсякъде под дрехите му. Но Джордж поне се беше подготвил за случая, носеше стара риза и окаян на вид панталон, сигурно останал му от училищните дни. След работа Джордж се преоблече, смачка на топка ризата и панталона и ги подритна настрана. Ендрю, можеш да хвърлиш тези неща в буклука. Не ми трябват повече. Джордж се оказа прав за ризата. Не само беше цялата в лекета, но изцепена от мишницата надолу, след едно по-енергично пресягане да обърне една маса. Но панталонът, макар протъркан и износен, според Ендрю можеше да бъде спасен. Вдигна го и огледа люлеещите се крачули. Ако нямаш нищо против, рече той, бих искал да го взема. Джордж се ухили. Запърцали ли ти трябва? Ендрю помълча, преди да отговори. Ще го нося. Дойде ред на Джордж да млъкне. Ендрю позна по лицето му, че
Джордж отначало се очуди, после му стана забавно. Джордж полагаше големи усилия да не се засмее и до някъде успяваше, но за Ендрю напрежението беше очевидно. За да го носиш, бавно повтори Джордж. Искаш да носиш стария ми панталон. Ендрю, това ли каза току-що? Точно така. Много ми се иска да го понося, ако нямаш нищо против. Ендрю, да не би нещо да се е повредило в хомеостатичната ти система? Не. Защо питаш? Просто се зачудих дали тези дни не ти е станало студено. Иначе защо ти е да носиш дрехи? За да разбера какво означава. Аха, промълви Джордж. И след малко продължи. Аха. Ясно. Искаш да разбереш какво означава. Е добре, Ендрю, аз мога да ти кажа. Ще го усетиш като мръсно парче груб, неприятен плат, увит около твоята чудесна, гладка метална кожа. Да не искаш да кажеш, че не ти харесва да обуя панталона? Попита Ендрю. Не съм казвал такова нещо. Но идеята ти се вижда странна. Ами. Така е. Да, така е, всъщност. Наистина е дяволски чудновата, Ендрю. И следователно отказваш да ми дадеш панталона, освен с цел да го унищожа? Не, запротестира Джордж с нотка на отчаяние в гласа. Ендрю, прави го каквото искаш. Защо да възразявам? Ти си свободен робот. Можеш да нахлузиш панталон, ако ти е хрумнало. Не виждам причина да ти преча. Добре де. Обуй го. Да, потвърди Ендрю. Ще го обуя. Този миг е достоен за учебниците по история. Първия път, когато робот облича дрехи. Ендрю, трябваше да си взема камерата. Ендрю вдигна панталона към кръста си. И се поколеба. Е, обади се Джордж. Ще ми покажеш ли как се прави? Помоли Ендрю. Ухилен до уши, Джордж показа на Ендрю как да манипулира с статичния заряд, за да се отвори панталонът, да се увие около долната половина на тялото и отново да се затвори. Джордж демонстрира хватката 2-3 пъти с собствения си панталон, но Ендрю беше сигурен, че ще му трябва доста време да освои единственото плавно движение. В края на краищата Джордж го упражняваше от дете. Озадачаваме извивката на китката, когато вдигаш ръка, призна Ендрю. Ето така, показа Джордж и го направи отново. Така ли? Не, по-скоро е и така. Аха, значи ето как било, Ендрю пак докосна копчето, панталонът се отвори, смъкна се, надигна се и се затвори около краката му. Добре ли е? Много по-добре. Мисля, че след като се поупражнявам, ще ми се струва съвсем естествено, каза Ендрю. Джордж го изгледа изпитателно. Не, Ендрю. Никога няма да ти се стори естествено, защото не е. И как ти хрумна, че искаш да носиш панталон? Вече ти казах, Джордж, любопитен съм какво означава да си облечен. Но ти не беше гол, преди да го обуеш. Ти си беше. Ти. Да, предполагам, че бях, уклончиво отвърна Ендрю. Ендрю, опитвам се да те разбера, но да ме убият, ако схващам какво се мъти в главата ти. Твоето тяло е толкова красиво и функционално, че направо е срамно да го покриваш. Особено като не ти се налага да се тревожиш за температурния си контрол или за свенливостта си. И този плат не стои добре върху метал. Ендрю каза. Джордж, а човешкото тяло не е ли красиво и функционално? И все пак вие се покривате с дрехи. За да ни е топло, за да бъдем чисти, за да се пазим, за да се украсим. И за да спасим обществените нрави. Нищо от изброеното не важи за тебе. Чувствам се гол без дрехи. Така ли? Доколкото знам, до днес и думичка не си споменавал за това. Нещо ново ли е? Да, отскоро е. От седмица. От месец. От година. Какво става, Ендрю? Трудно ми е да обясня. Започнах да се чувствам. Различен. Различен. Различен от кого? Роботите вече не са някаква новост. Ендрю, сега на Земята има милиони роботи. Според последното преброяване, в този регион роботите са почти колкото хората. Знам, Джордж. Има роботи за всякакъв вид работа. И нито един от тях не носи дрехи. Но и никой от тях не е свободен, Джордж. Това ли било? Чувстваш се различен, защото наистина си различен? Точно така. Но да носиш дрехи. Прояви снисходителност, Джордж. Искам да го направя. Джордж въздъхна дълго и бавно. Както кажеш, ти си свободен робот, Ендрю. Да, такъв съм. След първоначалния си скептицизъм Джордж сякаш откри в експеримента на Ендрю да носи дрехи нещо забавно и любопитно.
Започна да му помага, като малко по малко му носеше нови допълнения за гардероба. Ендрю едва ли би могъл да отиде в града и сам да си напазарувала и не си представяше как би ги поръчал по компютърните каталози, защото знаеше, че името му е добре познато в най-различни кръгове още преди съдебното решение. Не искаше чиновникът по доставките в някой далечен склад да го познае по поръчката и да пусне мълвата, че свободният робот сега решил да се забавлява, като носи дрехи. Затова Джордж го снабдяваше с каквото поиска, първо риза, после обувки, чифт хубави рукавици и комплект декоративни епалети. Ами какво ще кажеш за бельото? Попита Джордж. Дали да ти донеса нещо? Но Ендрю нямаше представа нито за съществуването на бельо, нито за предназначението му и се наложи Джордж да му обясни. Ендрю реши, че такова нещо не му е необходимо. Стремеше се да облича новите си дрехи само когато беше сам вкъщи. Не беше готов да излезе с тях навън. След няколкото първоначални опита не ги носеше в присъствието на други, даже в собственото си жилище. Пречеше му покровителствената усмивка на Джордж, която той не успяваше да прикрие дори с върховни усилия на добрата воля, както и озадачените погледи на малцината клиенти, зърнали го облечен, при посещенията си за поръчки. Ендрю можеше да си бъде свободен, но в него бе вградена внимателно изпипана програма, управляваща поведението му спрямо хората, неутрален канал, чието въздействие нямаше силата на трите закона, но присъствието му възпираше всяка обидна постъпка. Ендрю се осмеляваше да напредва само с мънички крачки, и то една по една. Нечие открито неодобрение би го върнало назад с цели месеци. За него беше огромен скок, когато най-накрая се реши да излезе от къщи облечен. Никой от срещнатите през този ден не показа с нищо учудването си. А може би твърде силното изумление не им даде време да реагират. И самият Ендрю имаше странни преживявания от своите експерименти с дрехите. Поръча си огледало и дълго изучаваше отражението си, обръщаше се ту на една, ту на друга страна, разглеждаше се от всякъде. И понякога се улавяше, че не одобрява своя облик. Металното лице с светещи фотоочи и неподвижно изваяни черти на робот от време на време стряскаше Ендрю, толкова неуместно беше да се подава от меките, ярко отцветени платове на дрехи, предназначени за човешки тела. Но в други мигове му изглеждаше напълно подходящо да ходи облечен. Като почти всички роботи и той бе проектиран с човекоподобна форма, две ръце, два крака, овална глава върху тясна шия. Проектантите от US Robots не бяха подложени на никакъв натиск, за да му дадат подобна форма. Можеха да изберат всичко, сторило им се целесъобразно, ротори вместо крака, шест ръце вместо две, въртящ се сензорен купол вместо глава с две очи. Но не, бяха го създали по свой образ и подобие. Решението бе взето в ранната зора на роботиката като най-добър начин да се преодолее дълбоко загнездение у човечеството страх от умни машини и затова роботите имаха възможно най-привичната форма. И щом е така, защо да не носи и дрехи? Нали те го правят още по-човекоподобен? Както и да е, Ендрю искаше да носи дрехи. За него те представляваха символ на положението му като свободен робот. Разбира се, не всички приемаха, че Ендрю е свободен, каквото и да пишеше в съдебния документ. За много хора понятието «свободен робот» си оставаше безсмислено, все едно, че чуваха суха вода или ярък мрак. Поради самата си същност Ендрю не можеше да чувства неприязен към тях и все пак, когато и да се сблъскаше с нечий отказ да признае положението, което си бе извоювал в съда, усещаше затруднение в мисловния си процес, забавене, вътрешна съпротива. Знаеше, че щом носи дрехи на обществени места, рискува да предизвика враждебността на подобни хора. Така че реши да бъде предпазлив. Но не само потенциално враждебно настроени непознати трудно приемаха идеята му да се облича. Дори човекът, който най-много го обичаше на този свят, малката мис, се стресна и, както подозираше Ендрю, доста се разтревожи. Ендрю го забеляза още първия път. Подобно на сина си Джордж, малката мис се опита да прикрие учудването и объркването си при вида на облечения Ендрю. И подобно на Джордж не успя. Е, малката мис вече беше старица и като много други стари хора имаше напълно установени възгледи. Може би просто предпочиташе да го вижда такъв, какъвто беше в детството й. Или пък някъде дълбоко в душата си вярваше, че роботите, всички роботи, даже и Ендрю, трябва да изглеждат като машини, а не да се обличат като хора.
Ендрю подозираше, че ако попита малката мис за това, тя ще отрече, дори ще се възмути силно. Но нямаше намерение да постъпва така. Само се стремеше да не облича дрехи или поне да не са прекалено много, когато малката мис идваше да го навести. Той не се случваше твърде често, защото малката мис отдавна бе прехвърлила 70-те, стана много крехка и чувствителна към студа. Дори и мекият климат на Северна Калифорния бе прекалено прохладен за нея през по-голямата част от годината. Съпругът ѝ почина преди няколко години и от тогава малката мис прекарваше повечето време в пътувания из тропическите райони на света, Хаваите, Австралия, Египет, по-топлите зони на Южна Америка, все такива места. В Калифорния се връщаше рядко, 1-2 пъти в годината, за да се види Джордж и семейството му. И разбира се, с Ендрю. След едно от нейните гостувания, Джордж дойде в къщата да поговори с Ендрю и Унио сподели. Е, накрая тя ме довърши, Ендрю. До година ще се кандидатирам за законодателното събрание. Няма да ме остави на мира, ако не го направя. Сигурен съм, че и ти знаеш, първият закон на нашето семейство, и вторият, и третият гласят. Никой не казва не на Аманда Чарни. Ето ме и мен, кандидат. Според нея, призванието било заложено в моята наследственост. Какъвто дядото, такъв и внукът, така казва тя. Какъвто дядото. Ендрю се запъна несигурно. Какво има, Ендрю? Нещо в тази фраза. Идиомът. Моите граматически схеми. Той поклати глава. Какъвто дядото, такъв и внукът. Няма глагол в изречението, но с това знам как да се справям. Все пак. Джордж се разсмя. Ендрю, понякога ставаш твърде буквално настроен на купчина тенекия. Тенекия ли? Няма значение. А другият израз трябваше да означава, че аз, Джордж, внукът, се очаква да правя каквото и сър, дядото е правил. Значи да се кандидатирам за законодателното събрание и да направя дълга и забележителна кариера. Обикновено се казва какъвто бащата, такъв и синът, но в този случай баща ми не си направи труда да навлезе в политиката и майка ми промени старата поговорка. Схващаш ли, Ендрю, или говоря за тоя, дето клати гората? Вече разбирам. Добре. Но разбира се, майка ми не се замисля за едно нещо, не приличам много на дядо си по темперамент, нито пък съм толкова умен. Той притежаваше наистина страхотен интелект и не виждам причина автоматично да повторя постиженията му в законодателното събрание. Страхувам се, че втори като него няма да се намери. Ендрю кимна. Много е тъжно, че вече не е сред нас. Щеше да ми бъде приятно, Джордж, ако сър беше още. Спря, защото почти каза в работоспособно състояние. Но знаеше, че не е подходящият израз. Все пак беше първата фраза, изскочила в съзнанието му. Още жив ли? Довърши Джордж вместо него. Да, да, щеше да е хубаво, ако беше сред нас. Трябва да си призная, старото чудовище ми липсва не по-малко, отколкото на тебе. Чудовище. Така да се каже. Аха, да. Значи така да се каже. Джордж си тръгна, а Ендрю си повтори разговора на ум. Чудеше се на обратите и скоковете и се опитваше да разбере какво го извади от равновесие. Ендрю реши, че проблемите трябва да са били причинени от идиомите и разговорния език на Джордж. И след толкова време Ендрю понякога се затрудняваше да разбере хората, когато тръгваха по езикови пътечки, доста отклоняващи се от прекия път. При създаването му го снабдиха с обширен речник, с цял комплект граматически указания и с способността да подрежда думите в разбираеми комбинации. Каквото и да беше отклонението в неговите генерализирани позитронни схеми, направило ума на Ендрю по-гъвкав и приспособим, отколкото при стандартния робот, той разви умението да говори с хората лесно и гладко. Но в тази област дарбите му имаха граници. Ендрю съзнаваше, че с времето проблемът само ще се задълбочава. Знаеше, че човешките езици са в постоянно движение. В тях нямаше нищо устойчиво или подредено в система. Непрекъснато изникваха нови думи, а старите променяха значението си, всякакви мимолетни изрази се промъкваха и в обикновените разговори. Поне до толкова успяваше да схване от дългия си опит, но не бе правил научни изследвания какви промени настъпват в езика. През последните 600 години английският език, най-често използваният от Ендрю, се бе изменил неимоверно.
От време на време подлеждаше някоя от книгите на сър, творбите на древните поети Чосър, Спенсър, Шекспир и виждаше страници, изпъстрени с бележки под черта, за да обясняват остарелите думи на съвременния читател. А какво щеше да стане, ако езикът се промени още повече през следващите 600 години? Как щеше да общува с човешките същества около себе си, ако не върви в крак с промените? Ето, само в един кратък разговор Джордж го смути три пъти. Какъвто дядото, такъв и внукът. Колко просто изглеждаше, след като Джордж го обясни, но отначало беше пълна загадка. И защо Джордж го нарече купчина Тенекия, при условие, че Джордж добре знаеше, в конструкцията на Ендрю нямаше никаква Тенекия. И най-озадачаващото, защо Джордж нарече сър чудовище, щом явно това не беше уместно описание на стария човек. А Ендрю се досещаше, че тези фрази дори не бяха сред модерните. Те бяха просто лично присъщи начини за изразяване, съвсем малко по-разговорни или образни, а неговият лингвистичен блок не успя да се справи незабавно с тях. Предполагаше, че в света навън ще срещне къде по-тайнствени стилове на разговор. Може би е дошло времето да обнови лингвистичната си информация. Собствените му книги не можеха да го опътят. Бяха стари и повечето се ограничаваха до дърворезба, изкуство, мебели. Нямаше нито една за езиците, нито една за обичаите на човешките същества. И библиотеката на сър, колкото и голяма да беше, не би му помогнала особено. Сега в голямата къща не живееше никой, беше затворена и я поддържаха роботи, но Ендрю можеше да влиза когато пожелае. Обаче повечето книги на сър бяха от предишния век или дори по-стари. В тях нямаше нищо подходящо за целите на Ендрю. Като обмисли всичко, стори му се, че най-добре е да придобие най-съвременна информация, и то не от Джордж. Ендрю се обърна към него, когато реши да носи дрехи и се наложи да се пребори с неразбирането и с веселата снисходителност на Джордж. Съмняваше се, че към този проблем Джордж щеше да се отнесе по същия начин, но предпочиташе да не се уверява. Не, просто трябваше да отиде в града и да използва обществената библиотека. Това беше най-уместната самостоятелна постъпка, помисли си той, правилният подход за един свободен робот да се справи с проблема си. Решението му донесе чувство на победител и Ендрю усети забележимо покачване на електрическия си потенциал. Докато го обмисляше, наложи му се да включи допълнително съпротивление, за да си възвърне равновесието. Да, в библиотеката. И за този случай ще се облече. Да, да. Хората не влизаха в библиотеката без дрехи. И той нямаше да постъпи така. Облече пълен костюм, елегантен панталон от пурпурен кадифен плат, свободна червена риза от сатинирана коприна и най-хубавите си обувки. Дори си сложи веришка от полирани дървени халки, едно от най-красивите му творения. Избираше между нея и веришка от лъскава пластмаса, може би по-подходяща за през деня, но Джордж му бе казал, че дървената веришка е страхотно впечатляваща, най-вече защото всичко направено от дърво е къде по-ценно от пластмасата. А в този ден той искаше да прави впечатление. В библиотеката щеше да срещне хора, а не роботи. Те за първи път щяха да видят робот там. За него беше важно да изглежда възможно най-добре. Но знаеше, че прави нещо необичайно и последствията също можеха да се окажат не съвсем обикновени. Ако Джордж дойде неочаквано, ще се очуди и може би ще се разтревожи, че не го е заварил. Ендрю се отдалечи на стотина крачки от къщата и усети в себе си нарастващо нежелание, бързо достигаше нивото, което би го спряло напълно. Изключи съответното съпротивление от схемата и не усети голяма разлика. Върна се и написа прилежно на лист хартия. Отивам в библиотеката, Ендрю Мартин. Постави го върху работната маса така, че да се вижда добре. 11. Този ден Ендрю не се добра до библиотеката. Никога преди не бе ходил там, рядко възникваха причини да помисли да отиде до близкия град, надолу по пътя от имението Мартин, но не очакваше, че ще има проблеми. Изучи картата много внимателно и следователно познаваше пътя, или поне така си въобразяваше. Но щом се отдалечи малко от имението, всичко наоколо му се стори непознато. Релефът край пътя не наподобяваше абстрактните символи по картата, поне не и за неговия начин на мислене. Спираше непрекъснато, сравняваше пейзажа с нещата, които очакваше да види и като повървя, установи, че се е загубил. Някъде бе завил неправилно и вече не можеше да свърже нищо наоколо с картата. Какво да прави? Да се върне и да започне от начало? Или да продължи с надеждата,
че някак ще излезе на верния път. Най-доброто решение, помисли си Ендрю, беше да попита. Така вероятно би се върнал към правилната посока с относително най-малко усилия. Но кого ли можеше да пита? Близо до къщата в нивите видя робот, но тук нямаше никой. Мина кола, но не спря. Надяваше се друга да я последва. Стоеше нерешително, което означаваше в спокойна неподвижност. После зърна двама души, които пресичаха по диагонал полето отляво. Обърна се към тях. Те също го видяха и свърнаха към него. Поведението им се промени. Допреди миг говореха гръмко, смееха се и подвикваха, гласовете им се носеха надалеч, но сега млъкнаха. По лицата им се появи изражение, което Ендрю свързваше с несигурност у хората. Бяха млади, но не прекомерно. 21 годишни, може би. Или на около 25. Ендрю никога не се усъвършенства много в определяне възрастта на хората. Преди да го доближат съвсем, им каза. Моля да ме извините, господа. Ще бъдете ли така любезни да ми посочите пътя към градската библиотека? Те застинаха и го зяпнаха. Единият, слаб и висок, с тясна черна шапка, кацнала на главата му като тръба, така че го издължаваше глуповато, подметна, но не на Ендрю, а на другия. Като гледам, той е робот. Мисля си, че си прав, съгласи се другият, нисък и затлъстял, с нос като пътладжани подпухнали клепачи. Лицето му е едно такова роботско, а? Ами да, съвсем роботско си е. Само, че той носи дрехи. Че и много лъскави дрешки е облякал. Глей ти какво става. Робот носи лъскави дрешки, а утре какво ли ще вземат да измислят, а? Моля за извинение, господа, повтори Ендрю. Необходима ми е помощ. Опитвах се да открия къде се намира градската библиотека, но изглежда съм се загубил. Ама точно като робот си говори, забеляза високият. И лицето му точно като на робот, добави другият. Значи трябва да е робот. Че какво друго да си помисли човек, а? Ама носи дрехи. Дрехи. Да бе. Няма как да не видиш, нали така? Роботите не носят дрехи, прав ли съм? Аз поне не съм чувал. И щом носи дрехи, как мислиш, дали е робот? Лицето му е от метал. Всичко му е от метал. И като е робот, защо носи дрехи? Високият щракна с пръсти. Знаеш ли кой е той, бе? Свободният робот. Роботът, дето живее в имението на Дъртия Черни, никой не му е собственик, хващам се на бас, че е той. Иначе защо ще носи дрехи? Я го питай, поткани онзи с дебелия нос. Добре се сети, похвали го другият и пристъпи няколко крачки към Ендрю. Ти ли си роботът от имението на Черни? Аз съм Ендрю Мартин, сър, отговори Ендрю. Ти май си доста нахален за робот, а? Констатира високият. Като те питам нещо, отговаряй направо. Мястото, където живея, е имението Мартин, сега притежание на семейство Черни. Преди беше дом на Джералд Мартин. Следователно аз съм Ендрю Мартин. Робот си, нали? Разбира се, сър. Тогава защо носиш дрехи? Нали роботите не носят дрехи, а? Носят дрехи, когато реша, невъзмутимо каза Ендрю. Гадна работа. Гнусна гледка си, както си се издокарал. Страшно гнусна. Робот да носи дрехи? Кой е чувал такова нещо? Погледна спътника си. Ти виждал ли си друг път такава гадория? Обърна се към Ендрю. Сваляй дрехите. Ендрю не реагира веднага. Гласът говореше толкова дълго, без да чува заповед в него, че в този миг схемите на втория закон се претовариха отведнъж. Високият каза. Ама ти какво чакаш, бе? Нали ти казах да сваляш тия дрехи? Заповядвам ти да ги свалиш. Макар и бавно, Ендрю се подчини. Откопча веришката и внимателно я остави на земята. После свали копринената риза и я сгъна грижливо, за да не изглежда намачкана, когато я облече отново. Сложи я на земята до веришката. Я по-бързо, обади се високият. Не губи време да ги сгъваш. Пускай ги долу, чуваш ли? Сваляй всичко. Всичко. Ендрю разкопча кадифения панталон. Свали елегантните обувки. Онзи с дебелия нос одобри. Е, поне изпълнява заповеди. Длъжен е. Всеки робот се подчинява. Няма 6-5. Нали така ги правят, да се подчиняват. Казваш му да скочи в езерото и той скача. Казваш му да ти донесе чиния с ягоди и той отива веднага да ти намери от някъде ягоди, ако ще да не растат по това време. Като те слушам, не е лошо да си имаш такъв да се върти около тебе. Че как?
Все съм се чудил като как ще е да си имам мой робот. А ти? Другият свира мене. Скъпо е, как да стане? Ей, той ни е съвсем под ръка. Щом никой не му е собственик, може да е наш, както на всеки друг. Само трябва да му кажем, че ни принадлежи. Да звучи като заповед, светна ли ти? Високият примига. Ей, точно така си е. Ще го караме да ни изпълнява поръчки. Ще ни върши всякаква работа. Каквото поискаме, ще трябва да го прави. И никой не може да ни се пречка. Не крадем от никого. Той не е на никого. Да, ама ако някой опита да ни го вземе със същия номер, ще му заповядаме да не отива при никой друг, реши дебелият нос. Високият се намръщи. Може и да не стане. Щом трябва да се подчинява на човешки заповеди, ще се подчини и на всеки друг, а не само на нас, нали? Ами. Добре де, после ще му търсим цаката. Ей, ти, ти бе, робота, я застани на главата си. Главата ми не е предназначена. Започна Ендрю. Казах ти да застанеш на глава. Това е заповед. Ако не знаеш как се прави тая работа, сега му е времето да се научиш. Ендрю пак се поколеба. После наведе глава към земята и се подпря на ръце, за да пренесе върху тях тежестта си. Но в схемите му нямаше заложено нищо, което да позволи на Ендрю лесно да се справи с подобно объркано положение и той почти незабавно загуби равновесие. Преобърна се и тежко се стовари по гръб. Мик полежа неподвижно, опитваше се да отстрани последствията от падането, преди бавно да се надигне. Не, спря го високият. Остани си на земята. И да не съм чул звук от тебе. Обърна се към другия. Хайде на бас, че можем да го разглобим и пак да го сглобим. Ти разглобява ли си робот? Не. А ти? Не. Ама винаги ми се е искало. Как мислиш, той ще ни позволи ли? Че как може да ни спре? Наистина, нямаше начин Ендрю да ги спре, ако му заповядаха достатъчно настоятелно да не се съпротивлява. Вторият закон за подчинение към хората щеше винаги да надделее над третия за самосъхранението. А и при всяко положение за него беше невъзможно да се защитава срещу тях, без риск да ги нарани, а това би означавало да наруши първия закон. При тази мисъл, както бе изпънат на земята, всичките му двигателни звена се напрегнаха леко и Ендрю затрепери. Високият пристъпи и го побутна с върха на обувката си. Тежък е. И май ще ни трябват инструменти за тая работа. Дебелият нос се усъмни. Какво ще стане, ако после не можем да го сглобим както трябва? И какво ще стане? Ами ще прахосаме един хубав робот, дето може да ни свърши куп неща. Знаеш ли какво, я да му заповядаме сам да се разглоби. Сигурно знае правилния начин. Поне ще бъде голям цирк да го гледаме как се опитва. После ще го сглобим. Добре, замислено се съгласи високият. Само дай да го махнем от пътя. Ако някой вземе да дойде. Беше твърде късно. Някой наистина взе, че дойде и това се оказа Джордж. От мястото, където лежеше, Ендрю успя да го види как се появи на малко възвишение наблизо. Би искал да го повика на помощ, но последната получена заповед гласеше да не чуват звук от него и тя го обвързваше, докато не бъде отменена от заповядалия или друго човешко същество. Но Джордж погледна към него и се затича в тръс. След малко пристигна леко задъхан, застана до Ендрю и се вгледа в него оплашено. Двамата млади мъже отстъпиха назад и зачакаха навъсено, споглеждаха се неуверено. Джордж попита напрегнато. Ендрю, нещо лошо ли ти се случи? Много добре се чувствам, Джордж. Тогава защо си легнал така? Не можеш ли да станеш? Не би ме затруднило, ако поискаш това от мен, каза Ендрю. Тогава направи го. Не дай да лежиш там. Ендрю стана с благодарност, щом чу заповедта. Джордж се озадачи. И защо дрехите ти са пръснати наоколо? Как така не ги носиш? Какво става тук? Високият младеж се обади. Ей, образ, твой ли е той робот? Джордж се извърна рязко. Ничи не е. Вие двамата игрички ли си играете с него? Ами, казахме си, че е доста сбъркан робот да носи дрехи, та най-вежливо го помолихме да ги свали. На тебе какво ти пука, като не е твой? Джордж се разтревожи. Опитаха ли се да ти навредят, Ендрю? Имаха намерение да ме разглобят по някакъв начин. Тъкмо се канеха да ме отведат на някое тихо място и да поискат аз сам да се разглобя. Джордж стрелна младежите.
Стараеше се да изглежда безстрашен и дързък, въпреки че бяха двама, но Ендрю забеляза как трепереше брадичката му. «Вярно ли е?» Сурово ги попита Джордж. Двамата явно усетиха безпокойството му и започнаха да разбират, че не представлява сериозна заплаха за тях. Джордж вече не беше млад. Децата му пораснаха отдавна и синът му Пол се присъедини към семейната юридическа фирма. Червеникавата коса на Джордж посивя и бузите му вече без внушителните бакенбарди бяха меките розови, бузи на човек, свикнал с живот без много движение. Едва ли би могъл да окаже голяма съпротива в сбиване, колкото и свирепо да беше държането му. Щом двамата прецениха обстановката, станаха по-малко предпазливи и по-самоуверени. Високият небрежно се ухили. Да, искахме да видим как ще се оправи. Особено накрая, като му остане само една ръка. Доста странни забавления си намирате. Това влиза ли ти в работата? Както се оказва, да. Високият се разсмя. И какво ще направиш бе, дебелак? Ще ни напляскаш ли? Не, отвърна Джордж. Няма да се наложи. Знаете ли, че този робот е в моето семейство вече над 70 години? Той ни познава и ни цени повече, отколкото когото и да било на този свят. Ето какво ще направя, ще му кажа, че вие двамата застрашавате живота ми и че смятате да ме убиете. Ще го помоля да ме защити. Ще трябва да избере между моя живот и вашия и аз много добре знам какъв ще бъде неговият избор. Знаете ли колко силен е един робот? Знаете ли какво ще ви се случи, ако Ендрю ви нападне? Ей, почакай малко, подвикна онзи с дебелия нос. Пак се смути, другият също. Заотстъпваха. Джордж предупреди остро. Ендрю, изложен съм на пряка опасност. Тези млади мъже смятат да ми причинят вреда. Заповядвам ти да тръгнеш към тях. Ендрю послушно направи една-две крачки към тях, но се чудеше как ли би могъл да защити Джордж с нещо повече. С внезапно вдъхновение вдигна ръце в подобие на заплашителна поза. Ако цялата работа беше той да изглежда страшно, искаше да се престори на възможно най-страшен. Застана в позата, излъчваща свирепост. Фотоочите му светеха в своя най-ярък червен цвят. Голото метално тяло блестеше на слънчевата светлина. Двамата младежи не се задържаха да видят какво ще стане по-нататък. Хукнаха през полето с най-голяма скорост и чак когато се отдалечиха на стотина метра и се почувстваха в безопасност, обърнаха се с яростни погледи, размахаха свити и умруци и гневно запсуваха. Ендрю направи още няколко крачки към тях. Онези се извъртяха и припряно поеха към билото на хълма. След броени мигове превалиха склона и изчезнаха. Но Ендрю още стоеше заплашително приведен напред. «Добре, Ендрю, отпусни се», нареди Джордж. Трепереше, лицето му беше бледо и потно. Изглеждаше като човек, чието нерви са понесли прекалено натоварване. Отдавна бе преминал възрастта, когато можеше спокойно да посрещне сблъсък с един млад мъж, да не говорим за двама. Ендрю каза. Добре стана, че избягаха. Джордж, ти знаеше, че никога не бих могъл да им навредя. Ясно виждах, че не те нападаха. Но и това можеше да стане, ако нещата продължаваха така. Това е само предположение. Според мен, Джордж. Знам. Най-вероятно нямаше да им стигне смелост да вдигнат ръка срещу мен. Както и да е, аз не ти заповядах да ги нападнеш. Само ти казах да тръгнеш към тях. Страхът им свърши останалото. И стойката на шампион, която ти много умно зае. Но как е възможно да се страхуват от роботи? Първият закон налага един робот никога да не. Страхът от роботите е болест на човечеството и като че за нея няма лек. Поне за сега. Те си отидоха, ти си цял и невредим и в момента само това има значение. Но бих искал да знам, какво по дяволите правиш тук, Ендрю. Отивах в библиотеката. Знам. Видях бележката ти. Само че този път не води към библиотеката. Библиотеката е в обратна посока, в града. Обадих се там, а библиотекарката каза, че не си там и не е и чувала за твоето идване. Излязох да те търся на пътя за библиотеката, но те нямаше, а и никой по пътя към града не те бе срещал. Разбрах, че си се загубил. Между другото, сбъркал си посоката с 180 градуса. Подозирах, че има някаква грешка в плана ми за придвижване, каза Ендрю. Несъмнено е имало. Знаеш ли, че се канех да поискам издирването ти чрез спътниково сканиране? После ми хрумна, че може да си се отклонил насам. А каква работа имаш в библиотеката, Ендрю?
Понякога в главата ти щъкат твърде странни идеи. Нали знаеш, че с удоволствие ще ти донеса всяка книга, която поискаш? Знам, Джордж. Но аз съм... Да, да. Свободен робот, с пълното право да се вдигнеш и да потеглиш към града, за да използваш библиотеката, ако такова нещо ти щукне в главата, въпреки че изключителният ти интелект на робот се оказва кой знае защо не способен да те изведе на нужния път. И мога ли да попитам какво искаше да намериш в библиотеката? Книга за съвременния език. Ендрю, нима искаш да зарежеш дърворезбата заради езикознанието? Чувствам се неадекватен в разговорния език. Но ти владееш езика фантастично. Речниковият ти запас, граматиката. Джордж, езикът, неговите метафори, разговорните изрази, даже граматиката, са в непрекъснат процес на промени. А моите програми не са. Ако не се осъвременявам, само след няколко поколения ще ми бъде почти невъзможно да общувам с хора. Е, може би имаш право. Така че трябва да изуча схемите на езиковите промени, както и много други неща. Изведнъж Ендрю се чуда, казва, Джордж, за мен е важно да науча много повече за човешките същества, за света, за всичко. През тези години живях толкова изолирано в нашето красиво имение на осамотения бряг. Светът зад прага наистина е загадка за мен. Джордж, освен това трябва да науча много повече за роботите. Искам да напиша книга за тях. Книга, повтори Джордж озадачено. За роботите. Наръчник по проектирането им ли? Въобще не е това. Имам предвид историята на развитието им. Аха, едновременно кимаше и се мръщеше Джордж. Е, добре. Да си вървим вкъщи, а? Разбира се. Може ли да си облека дрехите или да ги нося в ръка? Облечи ги. Непременно. Благодаря ти. Ендрю бързо се облече и двамата Джордж поеха обратно нагоре по пътя. Искаш да напишеш книга за историята на роботиката, промълви Джордж, сякаш непрестанно превърташе тази идея из ума си. Но защо, Ендрю? Вече има поне милион книги по роботика и половината от тях се занимават и с историята на концепцията за роботите. Светът вече се пренасище не само с роботи, но и с информация за тях. Ендрю поклати глава, човешки жест, който напоследък все по-често използваше. Не история на роботиката, Джордж. История на роботите, написана от робот. Сигурен съм, че такава книга още не се е появявала. Искам да обясня какво мислят роботите за самите себе си. И особено за нашите отношения с хората, още откакто на първите роботи бе разрешено да живеят и работят на Земята. Веждите на Джордж подскочиха нагоре, но не отговори нищо. 12. Малката мис дойде за пореден път в семейното си имение в Калифорния. Наближаваше 83-я и рожден ден, изглеждаше крехка като птичка. Но не й липсваше нито енергия, нито решителност. Макар че носеше бастун, по-често го използваше да сочи с него, отколкото да се подпира. Изслуша разказа за злополучния опит на Ендрю да стигне библиотеката и гневът й прерасна в ярост. Накрая тресна с бастуна по пода. Джордж, това е истински ужас. Между другото, кои са двамата негодници? Не знам, мамо. Би трябвало да научиш. Какво значение има? Двама от местните хулигани, както предполагам. Най-обикновени глупави хлапета, които си нямат друга работа. В края на краищата, не причиниха никаква вреда. Но можеха да причинят. Ако не беше се появил в онзи момент, можеха сериозно да навредят на Ендрю. И дори когато си се появил, могли са да те нападнат. Струва ми се, че те е спасила единствено тъпотата им, не разбират неспособността на Ендрю да ги нарани дори при твоя пряка заповед. Хайде стига, мамо. Мислиш ли, че из пръст биха ме пипнали? Хора да нападнат непознат на пътя? В 23 век? Ами, може би не. Но Ендрю поне е бил изложен на сериозна заплаха, а не бива да го позволяваме. Джордж, нали съзнаваш, че смятам Ендрю за член на семейството? Разбира се. Аз също. Винаги е било така. Значи не можем да позволим на двама празноглави млади непрокопсаници да се отнасят с него като с играчка еднодневка, нали? Какво искаш да направя, мамо? Нали си юрист? Впрегни опита си в нещо полезно. Чуй ме сега, искам някак да предизвикаш дело, за да принудиш регионалния съд да се изкаже в полза на правата на роботите, после ще прокараш в регионалното законодателно събрание съответните закони, а ако възникнат политически проблеми, ще отнесеш цялата работа до Световния съд, ако се наложи.
Ще те държа под око, Джордж, и няма да приема никакви извинения. Мамо, нали не отдавна каза, че най-силното ти желание е да кандидатствам за мястото на дядо в законодателното събрание? Да, но това какво общо има с... А сега искаш да започна кампания за правата на роботите, която ще предизвика противоречиви реакции. Мамо, роботите не могат да гласуват. Но мнозина хора могат и доста от тях не са толкова запалени по роботите като тебе. Знаеш ли какво ще стане с моята кандидатура, ако хората ме свържат главно с представата адвокатът, принудил законодателното събрание да приеме закони за правата на роботите? Мамо, кое е по-важно за тебе? Да ме изберат или да се забъркам с това дело? Естествено, делото, незабавно отговори малката мис. Джордж кимна. Така да бъде. Исках само да съм сигурен, че сме си изяснили напълно положението. Ще изляза да се сражавам за гражданските права на роботите, щом искаш това от мен. Но това значи край на моята политическа кариера, още преди да е започнала и ти трябва да го разбереш. Разбира се, че го осъзнавам, Джордж. Не знам, може след време да се окаже, че не си прав. Но както и да е, главното за мен е Андрю да бъде защитен, да не попадне повторно в такова недопустимо положение. Искам първо и преди всичко това. Добре, съгласи се Джордж, ще се погрижа това да стане, мамо. Можеш да разчиташ на мен. Втурна се в кампанията незабавно. Започна просто като начин да успокои страховитата стара дама, а се превърна в битката на неговия живот. Джордж Чарни никога не бе мечтал истински за място в законодателното събрание и сега си казваше, че се е откачил, защото майка му реши да го направи рицар на гражданските права. А юристът в него бе във възторг от предизвикателството. Дълбоките и основополагащи юридически последствия, главно съдържание на кампанията, изискваха най-внимателен анализ и преценка. Като старши партньор в Файнголд и Чарни, Джордж беше главният творец на стратегията, но остави на по-младите да правят проучвания и да събират документи. Натовари сина си Пол, присъединил се към фирмата преди 3 години, с ръководството на текущите въпроси. Пол имаше и допълнителното, едва ли не всеки дневно, задължение да докладва подробно на баба си как напредват. А тя на свой ред ден по ден обсъждаше кампанията с Ендрю. Той също се обвърза с начинанието. Бе започнал работа по книгата си за роботите, връщаше се към самото начало, до Лоренс Робъртсън и основаването на United States Robots and Mechanical Men, но остави писането на страна и прекарваше времето си в размисли над трупащите се купчини документи. Дори понякога правеше неуверени предложения. Спомена на малката мис. Онзи ден, когато двамата мъже ми причиниха някои неприятности, Джордж ми каза, че хората винаги са се страхували от роботите. Нарече това болест на човечеството. Щом положението е такова, според мен, съдиите и законодателите едва ли ще бъдат склонни да направят нещо в полза на роботите. В края на краищата, роботите нямат никаква политическа власт, а хората имат. В такъв случай не е ли по-добре да се направи нещо, което да промени отношението на хората към роботите? Ех, ако можехме. Трябва да се опитаме. Джордж трябва да се опита. Да, потвърди малката мис. Това и прави, нали? И докато Пол се занимаваше с съда, Джордж излезе пред обществеността. Посвети се напълно на кампанията в полза на гражданските права на роботите, влагаше цялото си време и енергия в нея. Джордж от край време беше добър оратор, говореше гладко и живо. Сега стана познат на всички събрания на юристи, учители и редактори на холоновини, появяваше се на всяко публично обсъждане по обществените информационни канали и защитаваше правата на роботите с красноречие, нарастващо с опита. Колкото повече време прекарваше по подиуми и в студиото, в толкова по-невъзмутим и в същото време внушителен човек се превръщаше. Пак пусна бакенбарди и вчесваше вече бялата си коса назад в впечатляващ ореол. Даже започна да се придържа към новия стил в облеклото, предпочитан от най-популярните телевизионни коментатори, свободно веещи се дрехи, наричани драперия. Казваше, че като се облича така, прилича на древногръцки философ или римски сенатор. Когато Пол Чарни, доста по-консервативен във вкусовете си, за първи път видя баща си в такава премяна, го предупреди. Татко, само внимавай да не се спънеш и да не се плюснеш пред публиката. Ще внимавам, обеща Джордж. Същността на доводите му в полза на роботите можеше да бъде изложена така.
Щом по силата на втория закон е възможно да изискваме от роботите неограничено подчинение във всичко, само не да причиняват вреда на човек, значи всеки човек притежава ужасяваща власт над всеки робот. В частност, след като вторият закон има предимство пред третия, всеки човек може да използва подчинението, за да потисне закона за самосъхранението. По каквато и да било причина може да заповяда на робота да си навреди или даже да се унищожи сам. Съществува вероятност да липсва причина, може да бъде случайен каприз. Нека за сега не засягаме проблемите за собствеността, макар че и те не са маловажни, и да разгледаме въпроса от към обикновеното човешко достоинство. Представете си как някой се приближава към робот на пътя и му заповядва, единствено за собствено забавление, да премахне крайниците си или да си причини някоя друга сериозна повреда. Или пък да си представим, че самият собственик в миг на досада, скука или недоволство, дава на робота такава заповед. Справедливо ли е това? Бихме ли се отнесли така към едно животно? И нека да напомня, че животното поне има възможността да се защити. Но ние изначално създадохме роботите си неспособни да вдигнат ръка срещу човек. Даже неодушевен предмет, послужил ни добре, може да предизвика загриженост у нас. Роботът съвсем не е безчувствен. Той не е обикновена машина и не е животно. Може да мисли достатъчно добре, за да говори с нас, да разсъждава с нас, да се шегува заедно с нас. Мнозина от нас, прекарали целия си живот с роботи около себе си, започват да ги смятат за приятели. Бих се осмелил да кажа, за членове на своите семейства. Ние искрено ги уважаваме, дори сме привързани към тях. Нима искаме твърде много, като се стремим да осигурим на нашите приятели роботи и официалната защита на закона? Щом човек има правото да заповяда на робот каквото и да било, освен да нанесе вреда на човек, би трябвало да има почтеността никога да не заповядва на робот да причинява вреда на друг робот, освен ако безопасността на човешко същество налага неизбежно подобно действие. И несъмнено не бива безпричинно да се заповядва на робот да вреди на себе си. С голямата власт идва и голямата отговорност. Щом роботите имат трите закона, чрез които хората са защитени, твърде много ли е, ако поискаме хората да се подчиняват на един-два закона за защита на роботите? Имаше, разбира се, и друга страна в споровете и неин говорител беше не друг, а Джеймс Ван Бурен, адвокатът, оспорвали иска на Ендрю да стане свободен робот в регионалния съд. Вече стар, но все още жизнен, той защитаваше енергично традиционните схващания в обществото. С присъщие на речите му невъзмутим, уравновесен, разумен стил той оказваше мощна подкрепа на онези, които отричаха, че роботите заслужават каквито и да било права. Естествено, не подкрепям вандалите, ако по прищявка биха унищожили робот, без да е тяхна собственост, или биха му заповядали да се самоунищожи. Това е престъпление, ясно и несъмнено, и то лесно се наказва по установените юридически процедури. За подобни случаи се нуждаем от специален закон, точно колкото от специален закон против трошенето на прозорци в чужди къщи. Всеобщият закон за неприкосновеността на частната собственост осигурява достатъчна защита. А колкото до забранителен закон, дали някой може да унищожи или не собствения си робот, тук вече навлизаме в съвсем друга територия. В моята юридическа фирма имам роботи и едва ли би ми хрумнало да разруша някой от тях, както не би ми дошло на ум да хвана брадвата и да нацепя на трески бюрото си. И все пак, ще се намери ли някой да оспори правото ми да постъпя според желанието си с своите роботи, бюра или с нещо друго от обзавеждането на собствения ми офис? Може ли държавата, колкото и безкрайна да е мъдростта й, да дойде при мен и да каже: «Не, Джеймс Ван Бурен, трябва да си мил със своите бюра и да ги предпазваш от повреди». Същото се отнася и за шкафовете, трябва да се отнасяш към тях с уважение, като към приятели. Несъмнено, същото се отнася и до твоите роботи. По никакъв начин, Джеймс Ван Бурен, не можеш да излагаш на опасност своите роботи. Ван Бурен млъкна за миг и се усмихна с характерната спокойна усмивка на разсъдлив човек. Очевидно примерът е хипотетичен, в действителност той не е от хората, които ще навредят на някого или на нещо. И продължи. Мога да си представя как Джордж Чарни ми възразява, че роботът е коренно различен от едно бюро или шкаф, че роботът е интелигентен и отзивчив, че роботите трябва да бъдат смятани едва ли не за хора.
Бих му отговорил, че греши, заблуден поради привързаността си към работа от десетилетия в неговото семейство и е изгубил представа какво всъщност са роботите. Те са машини, приятели мои. Те са инструменти. Те са прибори. Те са най-обикновени технически приспособления и заслужават юридическа защита ни повече, ни по-малко от другите неодушевени предмети. Да, казах неодушевени. Наистина, те могат да говорят, могат да мислят по свой начин, предопределен от програмите им. Но когато убодете робот, потича ли кръв? Ако го погаделичкате, ще се разсмели. Вярно, роботите имат ръце и усещания, защото така сме ги създали, но нима имат истински човешки пристрастия и чувства? Едва ли? Едва ли? Следователно, нека не бъркаме машините, създадени като човешко подобие, с одушевени същества. Налага се да изтъкна, че през настоящия век човечеството стана зависимо от труда на роботите. В света има повече роботи, отколкото хора и общо взето те се занимават с дейности, до които никой от нас не би искал и да се докосне. Те освободиха човечеството от всекидневната досада и затъпяване. Не бива да смесваме проблема за роботите с древните спорове за робството, по-късните спорове за освобождаването на робите и още по-късните спорове за гражданските права на потомците на освободените роби. Иначе ще стигнем до пълен икономически хаос, до времето, когато нашите роботи ще настояват не само за законова защита, но и за независимост от своите притежатели. Онези роби от отминалите векове са били човешки същества, подложени на жестока експлоатация и унижения. Никой не е имал правото да ги държи в робство. Но роботите дойдоха на бял свят, за да ни служат. Според самата си същност, те трябва да бъдат използвани, да бъдат не наши приятели, а наши слуги. Защитата на всяка друга гледна точка е заблуда, сантиментален и опасен начин на мислене. Джордж Чарни беше убедителен оратор, но такъв беше и Джеймс Ван Бурен. Битката се разиграваше не в законодателното събрание или в регионалния съд, а по-скоро пред съда на общественото мнение и накрая стигна почти до задънена улица. Вече имаше доста хора, способни да надмогнат страха или неприязънта към роботите, толкова разпространени до преди 2-3 поколения, и те приемаха доводите на Джордж. Започваха да се отнасят към своите роботи с симпатия и дори искаха да им осигурят някаква юридическа защита. Но имаше и други, които се страхуваха, може би не толкова от роботите, колкото от възможните финансови рискове, след като гражданските права бъдат разширени и върху роботите. И призоваваха към предпазливост в тази част на законите. Така че, когато най-после законите в защита на роботите бяха приети и установени условията кога издадената заповед, нанасяща вреда на робота закононарушение, те минаха през регионалното законодателно събрание, върнаха ги за преразглеждане от регионалния съд и бяха приети, но в променен вид, вече подкрепени от регионалния съд бяха ратифицирани от Световното законодателно събрание и накрая, след последната апелация на Световния съд, представляваха нещо доста рехаво и умерено. Подлежаха на безкрайни тълкования и наказанията за нарушение по параграфите бяха прекомерно меки. Но поне принципът за правата на роботите, установен с решението, дало свобода на Ендрю, се разшири още малко. Окончателното решение мина през Световния съд в деня, когато умря малката мис. Не беше съвпадение. Малката мис, макар твърде стара и слаба, се държеше за живота с отчаяна сила през седмиците на заключителните дебати. Едва след като чу за победата, тя се отпусна и се остави на безнадеждния ход на времето. Когато тя си отиде, Ендрю стоеше до леглото й. Стоеше и гледаше малката със ухрена жена, подпряна на възглавниците, и си мислеше за онези дни преди повече от 80 години, когато пристигна в крайбрежното имение на Джералд Мартин и двете момичета го зяпаха, по-малкото се намръщи и каза, Ендиар. Не можем да го наричаме така. Какво ще кажете, ако го наричаме Ендрю? Отдавна, толкова отдавна. Преди цял живот, поне за малката мис. Обаче за Ендрю понякога изглеждаше като миг, сякаш мина съвсем малко време, откакто той, мис и малката мис бродеха по брега под къщата, а той влезе да плува сред вълните, защото го бяха помолили. Повече от 80 години. Ендрю знаеше, че за човек това е твърде дълго. Лъчисто златна преди много години, косата й стана блестящо бяла, но сега изчезна и последният остатък от блясъка и вече изглеждаше мътна и жалка. Малката мис наближаваше края на живота си и това беше неизбежно.
Не беше болна, просто изхабена, без надежда за поправка. След няколко секунди нямаше да функционира. Ендрю не можеше да си представи света без малката мис. Но знаеше, че му предстои да навлезе в такъв свят. Последната й усмивка беше за него. Последните й думи бяха: «Ти беше добър с нас, Ендрю». Тя умря, като държеше ръката му, а нейният син, жена му и техният син стояха на почтително разстояние от робота и старата жена в леглото. 13 седмици след смъртта на малката мис чувството на печал не напусна Ендрю. Той си казваше, че сигурно е твърде пресилено да го нарича мъка, защото подозираше, че в позитронните му схеми няма място за чувство, съответстващо на човешката мъка. Но въпреки това, несъмнено преживя тежко време и знаеше, че е свързано с загубата на малката мис. Трудно му беше да го определи точно, известна инертност в мисленето, особена мудност в движенията, общо разбъркване в ритъма на импулсите си, усещаше тези неща, но се съмняваше, че съществува уред, който да улови някаква измерима промяна в способностите му. За да облегчи това, което не смееше да нарече мъка, се потопи в изследванията по история на роботите и съчинението му нарастваше с всеки изминат ден. В краткия увод разгледа идеята за роботите в историята и литературата, металните хора от древногръцките митове, автоматите, измислени от хитроумни разказвачи като е Т. А. Хофман, Карел Чапек и други подобни фантазии. Набързо обобщи устарелите приказки. Ендрю искаше да се занимава с позитронния робот, с истинския робот, с оригинала. Скоро премина към годината на основаването на United States Robots and Mechanical Men от нейния пророк, Лоренс Робъртсън. Почти преживя наново цялата история, докато разказваше за първите години на борба в нескопосно приспособените, твърде проветриви стари складове, за първия драматичен пробив в конструирането на платинено-иридиевия позитронен мозък след безбройни проби и грешки. За замисъла и усъвършенстването на незаменимите три закона. За ранните успехи на ръководителя на изследванията Алфред Ленинг, създал подвижни и цялостни роботи, тромави, бавни и неспособни да говорят, но достатъчно развити да разбират човешки заповеди и да подбират най-добрия вариант от няколко възможни действия. Последвани от първите говорещи роботи в началото на 21 век. После Ендрю се зае с нещо много по-неприятно за самия него, периода на отрицателни реакции сред хората, истерията и бездънния ужас, предизвикани от новите роботи, световния взрив на законодателство, забраняващо труда на роботите по цялата Земя. Тогава миниатюризацията на позитронния мозък била все още в началните си етапи, а сложните системи за охлаждане – неизбежни, затова и първите говорещи роботи станали гиганти, почти 4 метрови, вдъхващи ужас чудовища. Те изтласкали на повърхността всички човешки страхове от изкуствените същества, творението на Франкенщайн, големи всевъзможни кошмари. Ендрю посвети цели 3 глави от книгата си на времето, когато опасенията от роботите стигаха до крайности. Беше му извънредно трудно да ги напише, защото се занимаваше само с човешката ирационалност, а за Ендрю се оказа почти невъзможно да я разбере. Справи се, доколкото можа, стараеше се да заеме мястото на хората, които, макар и да знаели, че трите закона осигуряват надеждна защита срещу възможността роботите да им навредят, упорствали в оплахата и отвращението си. След време и Ендрю успя да схване, доколкото беше възможно, защо хората са се чувствали несигурни въпреки наличието на толкова мощни предпазни мерки. Докато ровеше из архивните материали по роботика, откри, че трите закона не са толкова несъкрушима преграда, както изглеждаха на пръв поглед. Всъщност са пълни с двусмислици и скрити източници на противоречия. И понякога неочаквано изправяли роботите, праволинейни същества, разбиращи всичко буквално, пред необходимостта да вземат решения не непременно идеални от човешка гледна точка. Например, роботът, изпратен на друга планета с опасното поръчение да намери и донесе жизнено важно за оцеляването на човек изследовател вещество, усетил такъв сблъсък между втория закон за подчинението и третия за самосъхранението, че изпадал в безнадеждно равновесие и не бил в състояние да мръдне ни напред, ни назад. И в тази безизходица чрез бездействието си роботът можел да създаде пряка заплаха за човека повелител, въпреки забраните на първия закон, който уж винаги има предимство пред другите два. Защото как можел роботът да бъде уверен, че преживяваният от него конфликт между втория и третия закон излага на опасност човека?
Ако предварително характерът на задачата не е поставен ясно, роботът остава в неведение относно последствията от своето бездействие и не разбира, че докато се мотае, нарушава първия закон. Или роботът, който поради дефекти в един детайл или грешки в програмите си решил, че определен човек въобще не е човек и следователно не е под защитата, гарантирана му от първия и втория закон. Или пък роботът, който получил зле формулирана заповед и я изпълнил толкова буквално, че навредил на хората наоколо. Архивите бяха пълни с десетки подобни случаи. Първите специалисти по роботика, особено Сюзен Келвин, суровата и респектираща жена, работили дълго и упорито, за да се справят с възникващите една след друга трудности. Някъде към средата на 21 век проблемите станали особено заплетени, тогава от лабораториите на ЮСРМ започнали да излизат роботи с по-усъвършенствани, позитронни схеми. Те имали по-разширени възможности за мисловни процеси, можели да оценяват ситуации и да разбират сложността им с почти човешка дълбочина на мисълта, роботи като самия Ендрю Мартин, макар че той се погрижи да не го казва направо. Новите роботи с генерализирани схеми получили способността да обработват данните много по-свободно от предшествениците си и често реагирали неочаквано за човешките същества. Разбира се, винаги в рамките на трите закона, но понякога от гледна точка, непредвидена от създателите на законите. Докато проучваше летописите за развитието на роботите, Ендрю най-после осъзна защо толкова много човеци се плашат от тях. Не че трите закона бяха лошо замислени, съвсем не. Те наистина представляваха майсторско произведение на логиката. Но проблемите на самите хора не винаги се подчиняваха на логиката, понякога дори се оказваха напълно несъвместими с нея. Затова и роботите не винаги смогваха да следват скоковете, криволиците и извивките на човешката мисъл. Така че нерядко самите хора тласкаха роботите към нарушение на един или друг закон и за да оправдаят антилогичното си поведение, обвиняваха своите създания, че са направили нещо нежелателно, докато всъщност то им е било заповядано от господарите. Ендрю вложи в тези глави много внимание и такт, преработваше ги за кой ли път, за да избегне всяка възможност да подразни някого. Нямаше намерение да пише разобличително слово за недостатъците на човечеството. Както винаги, основната му цел бе да служи на хората. При започването на книгата, първоначалният му стремеж беше по-добре да обясни собствените си отношения с хората, неговите създатели, но с напредването на работата разбра, че ако напише по-задълбочено съчинение, то може да се превърне в безценен мост между хора и роботи, в източник на просветление не само за роботите, но и за вида от плът и кръв, който ги породи на този свят. Всичко, даващо възможност на двете страни да се разбират по-добре, щеше да позволи и на роботите да увеличат приноса си към човечеството. А нали това беше смисълът на съществуването им? Когато преполови книгата, Ендрю помоли Джордж Чарни да прочете написаното и да предложи как да бъде усъвършенствано. Няколко години бяха минали от смъртта на малката мис и самият Джордж вече не изглеждаше здрав, едрото му някога тяло отслабна, почти цялата му коса опада. Погледна внушителното творение на Ендрю с зле прикрито неудобство. Не съм много изкусен в писането, Ендрю, нали знаеш? Джордж, не те моля да дадеш мнение за моя литературен стил. Искам да прецениш идеите ми. Трябва да знам дали в този ръкопис има нещо обидно за хората. Сигурен съм, че няма, Ендрю. Винаги си бил самата любезност. Вярно е, никого не бих обидил съзнателно. Но вероятността без да искам... Джордж въздъхна. Да, да. Разбирам. Добре, Ендрю, ще прочета книгата. Но нали знаеш колко лесно се уморявам напоследък? Може би ще ми трябва доста време, за да преоръ целия текст. Не бързам за никъде, каза Ендрю. Наистина на Джордж му беше нужно доста време, почти година. Накрая върна ръкописа на Ендрю, но към него бе прибавена едва непълна страница бележки, само дребни поправки за някои факти и нищо повече. Ендрю каза меко. Джордж, надявах се на по-обширни критични бележки. Нямам такива. Това е забележителен труд. Забележителен. Изключително задълбочено проучване на темата. Можеш да се гордееш с резултата от работата си. Но аз засягам темата за човешката ирационалност, която често води до затруднения с трите закона. Ендрю, направо си уцелил десетката. Ние наистина сме създания с твърде несъвършен разум.
Понякога сме блестящи, невероятни творци, но пълни с всякакви объркани противоречия. Ендрю, сигурно ти се струваме безнадеждно нелогична сбирщина, нали? Да, има моменти, когато ви виждам така. Но не съм искал да пиша книга с упреци към човешките същества. Много далеч съм от това, Джордж. Искам да дам на света нещо, което ще сближи хората и роботите. И ако изглежда, че по някакъв начин проявявам пренебрежение към умствените способности на хората, получило се е точно обратното на моите намерения. Затова се надявах, че докато четеш ръкописа, ще отбележиш всички пасажи, които могат да бъдат изтълкувани като. Може би трябваше да помолиш сина ми Пол да прочете ръкописа вместо мен, предложи Джордж. Знаеш, че е безспорен професионалист. Много по-запознат с всички тънкости и нюанси, отколкото аз сега. Най-после Ендрю проумя, че Джордж Чарни въобще не е искал да чете книгата. Джордж Чарни беше стар и уморен, наближаваше последните години от живота си. Колелото на поколенията се бе завъртяло още веднъж. Глава на семейството стана Пол. Сър ги напусна, после малката мис, сега идваше ред и на Джордж. Хората с фамилии Мартини Чарни идваха на този свят и си отиваха, а Ендрю оставаше, не съвсем непроменен от време на време тялото му преминаваше през технологично обновление, струваше му се, че и неговите мисловни процеси непрекъснато се задълбочават и стават по-богати, вече си позволяваше да признае собствените си изключителни способности, но несъмнено неуязвим за разрушителното влияние на отминаващите години. Занесе почти готовия ръкопис на Пол Чарни. Пол го прочете веднага и иска за не само похвали, но както Джордж предположи, направи предложение как да бъде преработен. В текста имаше места, където Ендрю, неспособен да схване резките нелинейни скокове на човешкия ум, стигаше до прекалено опростяване и необосновани изводи. Преди всичко Пол смяташе, че книгата е прекалено доброжелателна към човешката гледна точка. Каза, че няма да излишна повечко критика към неразумното човешко отношение спрямо роботите и към науката въобще. Ендрю не очакваше това. Пол, но аз не желая да обиждам никого. До сега не е написана достойна за прочит книга, която да не е обидила никого, отвърна Пол. Ендрю, напиши това, което смяташ за истина. Ще се изумя, ако всички хора по света се съгласят с тебе. Но твоята гледна точка е уникална. Можеш да дадеш на света нещо истинско, нещо ценно. То обаче няма да струва нищо, ако потиснеш чувствата си и напишеш само онова, което според тебе искат да прочетат другите. Но първият закон. По дяволите първия закон, Ендрю. Първият закон не е всичко. Как можеш да навредиш някому с една книга? Може би само ако го халосаш с нея по главата. Иначе не. Идеите не вредят, дори лошите идеи, дори глупавите и злите идеи. Хората причиняват вреда. Понякога се хващат за определени идеи и ги използват като оправдание за безсъвестни и възмутителни постъпки. Човешката история е пълна с такива примери. Но идеите са само идеи. Не бива никога да бъдат потискани. Трябва да бъдат изразени открито, проучени, проверени и ако е нужно, публично отхвърлени. Както и да е, първият закон не казва нищо за роботи, автори на книги. Тоягите и камъните, Ендрю, те могат да причинят вреда. Но думите. Както ти току-що отбеляза, Пол, човешката история е пълна с пагубни събития, започнали от най-обикновени думи. Ако тези думи не са били произнесени, нямало е да се случат и пагубните събития. Не разбираш какво искам да кажа, нали? Или все пак разбираш? Мисля, че разбираш. Ти знаеш каква сила имат идеите и не вярваш много-много в умението на хората да различават добрите от лошите идеи. Е, аз също, понякога. Но накрая лошите идеи изчезват. Такава е историята на човечеството от хилядолетия. Доброто наистина надделява, рано или късно, без значение какви ужаси стават по пътя му. Затова е вредно да се потиска идея, която може да се окаже полезна за света. Виж какво, Ендрю, ти може би си най-близкото подобие на човек, излизало някога от заводите на US Robots. Ти единствен имаш възможността да разкажеш на света, какво е нужно да знае за връзката човек-робот, защото до някъде принадлежиш и на двете страни. И така ще помогнеш за заздравяването на тази връзка, която дори в нашите развити времена страда от проблеми. Напиши своята книга. Честно, напиши я. Да, ще я напиша, Пол. Между другото, мисли ли си за издател? Издател ли? Ами не. Още не съм стигнал до там. Би трябвало.
Добре, нека аз се заема вместо теб. Имам приятел в издателския бизнес, мой клиент всъщност. Имаш ли нещо против да му подхвърля 2-3 думи? Ще бъде много любезно от твоя страна, каза Ендрю. Никак даже. И аз като теб искам да видя тази книга отпечатана, за да може всеки да я прочете. И наистина, след няколко седмици Поло си гори договор за издаване книгата на Ендрю. Увери Ендрю, че условията са извънредно благоприятни и приемливи. Ендрю беше доволен. Подписа договора без колебание. През следващата година, докато работеше върху заключителните части на ръкописа, Ендрю често мислеше за думите на Пол през онзи ден, колко е важно да изрази мислите си честно и за приноса на тази книга, ако го направи. И за своята уникалност. Ендрю не можеше да се освободи от впечатлението на тези думи. Виж какво, Ендрю, ти може би си най-близкото подобие на човек, излизало някога от заводите на US Robots. Ти единствен имаш възможността да разкажеш на света, какво е нужно да знае за връзката човек-робот, защото до някъде принадлежиш и на двете страни. Така ли беше? Ендрю размишляваше дали Пол наистина мисли по този начин, или го каза само, защото в момента се разгорещи. Ендрю се питаше непрекъснато и постепенно в ума му се оформи отговорът. Тогава реши, че е дошло времето пак да посети фирмата Файнголд и Чарни, за да поговори с Пол. Отиде, без да предупреди. Секретарят го поздрави най-официално и Ендрю изчака търпеливо, когато другият робот хлътна във вътрешния кабинет, за да извести Пол, че Ендрю е дошъл. Сигурно щеше да бъде по-рационално, ако роботът-секретар използваше холовръзката, но той несъмнено беше много объркан от необходимостта да приеме робот, а не човек. След малко секретарят се върна. Мистър Чарнией сега ще бъде при вас, съобщи той и се зае с обичайните си задължения, без да каже дума повече. Ендрю запълваше времето, като размишляваше за думите. Докато работеше над книгата си, изникваха множество семантични проблеми. Човешкият език, създаден от хора и използван от хора, беше препълнен с подвеждащи мъчноти. Усилията, необходими, за да се справи с тях, увеличиха активния речник на Ендрю и, както той предполагаше, приспособимостта на позитронните му схеми. Ендрю седеше в чакалнята, от време на време влизаше някой и го зяпваше. Все пак той беше свободен робот и за сега, единственият. Роботът, който се обличаше. Отклонение. Чудак. Но Ендрю нито веднъж не се опита да извърне поглед от любопитните. Спокойно се вглеждаше в очите им и всички бързо обръщаха глава. Накрая се появи и Пол Чарни. Не се бяха срещали с Ендрю от зимата, когато погребаха бащата на Пол, Джордж, тихо починал в семейната къща. Сега лежеше в гроба на хълм над Тихия океан. Пол сякаш се изненада, или поне на Ендрю така му се стори. Още нямаше вяра на способността си да тълкува правилно израженията на човешките лица. Е добре, Ендрю. Радвам се да те видя. Съжалявам, че те накарах да чакаш, но имаше нещо, което бях длъжен да довърша. Разбира се. Аз никога не бързам, Пол. Напоследък Пол носеше тежък грим, наложен от последната мода и за двата пола. Макар че гримът правеше иначе малко безизразните черти на лицето му по-остри и твърди, Ендрю не го одобряваше. Смяташе, че силната, рязка личност на Пол не се нуждае от подобни козметични подобрения. За Пол би изглеждало по-подходящо да има безизразен вид, защото в самия него нямаше нищо безизразно и едва ли трябваше да прибягва до тези боички и пудри. Естествено, Ендрю не изрази гласно неодобрението си. Но самият факт, че не се отнесе добре към външността на Пол беше нещо ново за него. Такива мисли се появиха у него съвсем отскоро. След първата редакция на книгата, Ендрю откри, че неодобрението спрямо хората не го притеснява колкото би могъл да очаква, стига да не го изказва открито. Обмисляше отрицателното си отношение без никакви трудности и дори можеше да го прави писмено. Сигурен беше, че не винаги е имал тази способност. Пол го покани. Влез, Ендрю. Разбрах, че искаш да говориш с мен, но не очаквах да дойдеш. Пол, ако в момента си прекалено зает, за да ми отделиш време, мога да почакам още. Пол погледна играта на сенки върху циферблата на една от стените, това беше часовникът в офиса, и каза. Имам малко време. Сам ли дойде? Наех кола автомат. Имаше ли някакви проблеми? Безпокойството на Пол пролича в гласа му. Не съм предполагал, че ще имам. Правата ми са защитени. Пол придоби още по-огрижен вид.
Ендрю, няколко пъти ти обяснявах, че този закон всъщност е неприложим, поне в повечето случаи. И ако упорстваш да носиш дрехи, накрая ще си навлечеш неприятности, така да знаеш. Точно както първия път, когато се е наложило баща ми да те отърве. Един единствен път, Пол. Но съжалявам, че си недоволен. Добре, опитай се да погледнеш нещата така, ти си една жива легенда, не разбираш ли? Има хора, които искат да спечелят поне малко слава, макар и лоша, като създават грижи на знаменитости, а ти несъмнено си знаменитост. Освен това, вече ти казах, че си твърде ценен в твърде много отношения и нямаш право да се подлагаш на рискове. Между другото, как върви книгата? Завърших цялостната редакция. Сега се занимавам с последното изглаждане на текста. Поне се надявам да е последното. Издателят е доста доволен от прочетеното досега. Това е добре. Не знам дали непременно ще му хареса книгата като книга. Според мен някои части го карат да се чувства неудобно. Но предполагам, че очаква да продаде голям тираж и е доволен, само защото това е първата книга, написана от робот. Ендрю, боя се, че стремежът да се печелят пари е присъща черта на хората. И аз няма да съм недоволен, ако стане. Нека книгата се продава, каквато и да е причината. Мога да намеря добро приложение за парите, които ще ми донесе. Ендрю, мислех си, че си доста заможен. Винаги си имал собствени доходи, а и баба ми ти остави значителна сума. Малката ми беше безкрайно щедра. Не се съмнявам, че мога да разчитам на помощ от семейството и в бъдеще, ако разходите ми надхвърлят доходите. Но винаги съм искал да се издържам сам. Не бих желал да ви затруднявам, освен в крайен случай. Разходи ли? За какви разходи ми говориш? Яхти? Екскурзии до Марс? Нищо подобно, отвърна Ендрю. Но съм замислил нещо наистина скъпо, Пол. Само мога да се надявам, че постъпленията от книгата ще стигнат да довърша това, което искам да направя. Следващата ми стъпка, така да се каже. Пол се напрегна. И каква е тя? Нови подобрения. До сега винаги си смогвал да плащаш за усъвършенстването си със собствени средства. Този път може да се окаже доста по-скъпо. Пол кимна. Значи приходите от книгата ще ти дойдат добре. Но ако разочароват очакванията ти, сигурно ще намерим начин да. Въпросът не е само в парите, каза Ендрю. Има и други усложнения. Пол, този път трябва да се обърна направо към големите шефове. Трябва да се срещна с ръководителя на корпорацията United States Robots and Mechanical Men и да получа разрешението му за тази работа. Опитвах се да си уредя срещата, но до сега не успявам да стигна до него. Не се съмнявам, че е заради книгата ми. Корпорацията не прояви никакъв ентусиазъм, когато там научиха, че пиша книга. Знаеш ли, те не ми оказаха никакво съдействие. Пол се ухили. Съдействие ли, Ендрю? Последното нещо, което можеш да очакваш от тях. Ти ги ужасяваш до побъркване. Не ни съдействаха и на която и да било стъпка в борбата ни за правата на роботите, нали? Всъщност ставаше точно обратното. И ти явно разбираш защо е така. Дай на робота твърде много права и никой няма да иска да го купи, а? Това може би е вярно, а може би не е. Във всеки случай, аз смятам да говоря с ръководителя на фирмата за едно много особено искане към тях. Не мога да се справя сам, но ако ти се обадиш заради мен. Ендрю, добре знаеш, че не съм им по-симпатичен от теб. Независимо от това, ти оглавяваш мощна и влиятелна юридическа фирма, член си на голямо и изтъкнато семейство. Не могат да те пренебрегнат просто така. А ако се опитат, винаги можеш да им намекнеш, че като се срещнат с мен, ще се отърват от нова кампания на Файнголд и Чарни за по-големи права на роботите. Ендрю, но нали това ще бъде лъжа? Да, Пол, но не ме бива много по лъжите. По-точно въобще не мога да изрека лъжа, освен ако го изисква някой от трите закона. И за това ще трябва да се обадиш вместо мен. Пол се закиска. Ах, Ендрю, Ендрю. Не можеш да изречеш лъжа, но можеш да подтикваш мен, нали? С всяка минута все повече заприличваш на човек. 14. Не беше лесно да се уреди срещата, въпреки уж могъщото влияние, което имаше фамилното име на Пол. Но упоритият натиск, съчетан с не особено деликатния намек,
че ако Ендрю отнеме няколко скъпоценни минути на Харли Смит Робъртсън, US Robot Sent Mechanical Man ще си спести тревогите около нов кръг съдебни процеси за правата на роботите, накрая постигнаха своето. В един наситен с аромати пролетен ден Ендрю и Пол прилетяха до разпрострелия се на огромна площ комплекс от здания, център на гигантската фирма за роботи. Харли Смит Робъртсън, наследник и на двата клона от семейството, основало US Robots, бе приел двойната фамилия, за да подчертае този факт. Сега изглеждаше явно недоволен от необходимостта да се срещне с Ендрю. Наближаваше времето да се оттегли и твърде голяма част от задълженията му като президент на фирмата се състоеше да урежда конфликтите за правата на роботите. Смит Робъртсън беше висок, подобен на скелет, слаб мъж с сива коса, едва прикриваща темето му. Не слагаше грим на лицето си. По време на срещата очите му често шареха по Ендрю с неприкрита враждебност. Мога ли да ви попитам каква нова неприятност сте дошли да ни създадете? Започна Смит Робъртсън. Сър, моля ви да разберете, че никога не съм имал намерение да причинявам неприятности на тази фирма. Никога. Но сте го правил. Непрекъснато. Само се опитвах да получа това, което според мен ми принадлежи по право. Смит Робъртсън трепна от думата право, сякаш получи плесница. Твърде необичайно е да слушам как робот ми говори, че нещо му принадлежало по право. Роботът е необичайен, мистер Смит Робъртсън, намеси се Пол. Изключителен, кисело отбеляза Смит Робъртсън. Да, направо изключителен. Ендрю каза. Сър, преди малко повече от век Маруин Мански, тогавашният главен специалист по роботика на тази фирма, ми каза, че математическите решения в проектирането на позитронните схеми са само приблизителни поради сложността на проблемите. Следователно границите на моите възможности не са напълно предсказуеми. Както сам казахте, било и преди повече от век, вметна Смит Робъртсън. И след мигновено колебание добави, сър. Днес положението е съвсем друго. Произвеждаме роботите си с голяма прецизност и много точно ги обучаваме за предстоящите им задължения. Отстранихме от схемите им всякакъв елемент на непредсказуемост. Да, потвърди Пол. Забелязах го. Един от резултатите е, че роботът в приемната ми трябва да бъде напътстван и при най-малкото отклонение от обичайното. Не бих казал, че това е стъпка напред към съвършенството. Според мен много по-малко би ви харесало, ако роботът в приемната ви започне да импровизира. Да импровизира ли? Искам само да мисли. Да мисли достатъчно, за да се справя с простите си задължения. Роботите се създават с цел да бъдат интелигентни, нали? Струва ми се, че сте се върнали към твърде ограничено разбиране за интелигентността им. Смит Робъртсън се размърда и го изгледа сърдито, но не отговори. Ендрю каза. Сър, нима имате предвид, че вече не произвеждате гъвкави и адаптивни роботи, като... Да речем като мен? Да. Толкова отдавна демонтирахме линията за генерализирани схеми, че не съм в състояние да ви кажа кога точно е било. Може би по времето на доктор Мански. Значи доста преди да се родя, а както виждате, не съм никак млад. Аз също, каза Ендрю. Проучванията, които направих във връзка с моята книга, мисля, знаете, че написах книга за роботите и роботиката, показват, че в момента съм най-старият робот в работоспособно състояние. Правилно, потвърди Смит Робъртсън. И най-старият, съществувал някога. Всъщност и най-старият, който ще съществува. Вече нито един робот не е полезен след 25-та си година. Изтече ли срокът, притежателите им имат правото да ги заменят с нови. А при роботите под найем е задължително и ние автоматично осигуряваме подмяната. След 25-та си година не е полезен нито един робот от сега произвежданите серии, вежливо уточни Пол. Но Ендрю е робот от съвсем друг вид. Вярно е, съгласи се Смит Робъртсън. Твърде добре съзнавам разликата. Ендрю се придържаше упорито към предварително възприетата линия за поведение при срещата. След като съм най-старият робот в света и най-адаптивният от съществуващите, не смятате ли, че съм достатъчно необикновен, за да заслужа специално отношение от страна на фирмата? В никакъв случай, отвърна Смит Робъртсън. Позволете ми да бъда прям с вас. Сър, вашата необикновеност е непрекъснат източник на притеснения за фирмата. Вече изтъкнах,
че през изминалите години ни създадохте всевъзможни затруднения с вашите енергични прояви. Схващанията ви за... Хм. Правата ви не се споделят от нас. Ако бяхте даден под наем като повечето наши роботи, а не продаден поради достойна за съжаление древна проява на административно безгрижие, отдавна да сме ви върнали тук и да сме ви заменили с някой от по-покорните роботи. Поне сте откровен, отбеляза Пол. Не крием възгледите си по този въпрос. Ние продаваме роботи и категорично възразяваме да бъдем забърквани в безкрайни и лишаващи ни от печалби политически дрязги. Робот, който вярва, че е нещо повече от полезно механично устройство, е пряка заплаха за благополучието на нашата корпорация. Затова бихте ме унищожили, ако можехте, каза Ендрю. Добре го разбирам. Но аз съм свободен робот и сам съм си собственик, затова не можете да ми заповядате да се върна тук, а опитите да ме купите отново са безсмислени. И съм защитен от закона в случай, че бихте пожелали да ми нанесете някаква вреда. По тази причина се решавам през определени периоди да се оставя в ръцете ви за поредното подобрение. И днес съм дошъл да поискам от вас най-голямото усъвършенстване, правено досега на робот. Мистър Смит Робъртсън, искам да ме подмените напълно. Смит Робъртсън изглеждаше изумен и объркан. Вторачи се мълчаливо в Ендрю и доста дълго нищо не наруши тишината. Ендрю чакаше. Гледаше край Смит Робъртсън към стената, където холографски портрет отвръщаше на погледа му. Навъсено и непреклонно женско лице, Сюзен Келвин, светица за всички, занимаващи се с роботика. Беше мъртва от почти два века, но след задълбоченото ровене в документите при писането на книгата, Ендрю чувстваше, че я познава добре, сякаш се е срещал с нея приживе. Накрая Смит Робъртсън прекъсна мълчанието. Да ви подменим напълно ли? Но какво означава това? Точно каквото казах. Когато си прибирате остарял робот, предоставяте замяна на собственика му. Е, аз пък искам да ми предоставите замяна за самия мен. Все още смутен, Смит Робъртсън попита. Но как можем да го направим? Ако ви подменим, как да предадем новия робот на самия вас като собственик, след като в процеса на подмяната вие ще престанете да съществувате? Той се усмихна мрачно. Вероятно Ендрю не изясни достатъчно искането си, намеси се Пол. Може ли аз да опитам? Веществената основа на личността на Ендрю е неговия позитронен мозък, ако тази част бъде сменена, ще бъде създаден и нов робот. Следователно позитронният мозък е личността на Ендрю Мартин, собственик на робота, в който е настанен временно позитронният мозък. Всяка друга част от тялото на този робот може да бъде подменена, без да бъде засегната личността на Ендрю Мартин. Както може би знаете, доста от тези части вече са подменени, някой не веднъж, през повече от 100 години след създаването на Ендрю. Тези спомагателни части са притежание на мозъка. Според собственото си желание той може да ги смени с други по всяко време без това да наруши непрекъснатостта на съществуването си. Ендрю иска, мистър Смит Робъртсън, просто да преместите мозъка му в ново тяло на робот. Ясно, въздъхна Смит Робъртсън. С други думи, цялостно усъвършенстване. Но на лицето му отново се изписа недоумение. А мога ли да попитам в какъв вид тяло? От гледна точка на техниката вие вече имате най-съвършеното тяло, което произвеждаме. Но вие сте произвеждали андроиди, нали? Попита Ендрю. Роботи, които наподобяват хора, включително до вида на кожата. Това искам, мистър Смит Робъртсън. Тяло на андроид. Дойде ред на Пол да се стъписа. Мили Боже! Избълва той. Ендрю, никога не съм си представил, че ти. Гласът му затихна. Смит Робъртсън застина вдървено на стола си. Невъзможно е да изпълним искането ви. Абсолютно невъзможно. Защо говорите така? Попита Ендрю. Готов съм да платя всяка разумна цена, както винаги досега за многобройните подобрения, на които съм се подлагал при вас. Не произвеждаме андроиди, решително заяви Смит Робъртсън. Но сте го правили преди. Знам го. Да, някога. Линията е демонтирана. Поради технологични проблеми ли? Заинтересува се Пол. Няма нищо общо с технологията. Експерименталната линия за андроиди всъщност беше голям успех, именно от технологична гледна точка. Външността им поразително наподобяваше човешка и същевременно притежаваха разностранните възможности и издръжливостта на роботи.
Използвахме изкуствена кожа от карбонови нишки и силиконови сухожилия, на практика никъде в тях нямаше метал. Разбира се, мозъкът си беше платинен иридиев, но въпреки това бяха почти толкова устойчиви, колкото и металните роботи. По-точно, бяха по-устойчиви, ако се отчита разликата в теглото. И въпреки всичко не ги пуснахте на пазара. Провокира го Пол. Да. Изработихме 10 експериментални модела, направихме някои пазарни проучвания и решихме да не продължаваме с тази линия. Защо? Първо, започна Смит Робъртсън, андроидите щяха да бъдат значително по-скъпи от стандартните метални роботи. Толкова скъпи, че щяхме да ги продаваме само като предмети на лукса. При толкова ограничен потенциал на пазара щяхме да си възстановим разходите за производствената линия след много години и то чрез амортизационните отчисления. Но това се оказа само малка част от нашите трудности. Истинският проблем беше очакваната отрицателна реакция на потребителите. Разбирате ли, андроидите прекалено много наподобяваха хората. Биха събудили отново древните страхове за изместване на хората, същите неприятности, каквито имахме преди 200 години. Не виждахме смисъл да се занимаваме отново с налудничави безсмислици, още повече, че линията предварително бе обречена да носи само загуби. Но корпорацията поддържа възможностите си за производство на андроиди, нали? Попита Ендрю. Смит Робъртсън свира мене. Да, предполагам, че ако намерим някакъв смисъл, можем да ги правим. Обаче сте предпочели да не ги правите, забеляза Пол. Имате технологията, просто не искате да я приложите. Различно е от това, което ни заявихте преди, че е невъзможно да произведете тяло на андроид за Ендрю. Да, технически е възможно. Но напълно срещу нашата политика в отношенията ни с обществеността. Защо? Доколкото знам, не съществува закон срещу производството на андроиди. Независимо от това, не отстъпваше Смит Робъртсън, ние не произвеждаме андроиди и не възнамеряваме да го правим. Следователно не сме в състояние да осигурим на Ендрю Мартин тяло на андроид. И според мен с този разговор няма да стигнем до никъде. Ако ме извините. Той се надигна от стола си. Момент, моля, небрежно настоя Пол, но под лековатия тон се усещаше сила. Той се прокашля. Смит Робъртсън се отпусна обратно с още по-недоволно изражение от преди. Пол продължи. Мистер Смит Робъртсън, Ендрю е свободен робот. Той се намира под защита на законите, отнасящи се до правата на роботите. Разбира се, и вие го знаете. Прекалено добре. Той, като свободен робот, свободно избира да носи дрехи. Но недостатъчно разумни човешки същества често го тормозят, въпреки наличието на закон, който би трябвало да го предпазва от подобни унижения. Както разбирате, трудно е да бъдат преследвани съдебно неопределени оскърбления, още повече, че онези, чието дълг е да избират между вина и невинност, не се впечатляват. Не се очудвам, нетърпеливо реагира Смит Робъртсън. US Robots от самото начало знаеше, че ще стане така. За съжаление юридическата фирма на баща ви не го предвиди. Баща ми почина, напомни Пол. Но сега виждам, че тук имаме работа с явно оскърбление и ясен мотив, затова сме готови да предприемем съответните действия. За какво говорите? Моят клиент Ендрю Мартин, а той е клиент на фирмата от много години, е свободен робот, съгласно решението на Световния съд. Това означава, че Ендрю сам си е собственик и следователно по закон притежава всички права, които има всеки друг собственик на робот. Едно от тези права е да получава замяна. Както вие сам посочихте преди малко в нашия разговор, притежателят на всеки робот има право да поиска от корпорацията US Robots and Mechanical Man да замени робота му, що му старее. Всъщност, корпорацията настоятелно предлага такава замяна, а в случаите с роботи под наем задължително ги връща тук. Правилно ли изложих политиката ви? Ами, да. Добре. Усмихнатият Пол се владееше напълно. Позитронният мозък на моя клиент е собственик на тялото на същия този клиент. А това тяло несъмнено е на повече от 25 години. Според собствените ви критерии тялото е остаряло и моят клиент има право да получи замяна. Но, пак проточи Смит Робъртсън и се изчерви. Слабото, твърде костеливо лице за приличена маска. Позитронният мозък, който е действителният ми клиент, настоява да бъде подменено тялото на робот,
където е разположен и предлага да плати за това всяка разумна цена. Тогава нека да представи поръчката си по обичайния начин и ще извършим подобренията, както винаги. Той иска нещо повече от стандартни подобрения. Иска най-доброто тяло според технологичните ви възможности и има предвид тяло на андроид. Не може да го получи. С отказа си, гладко продължи Пол, вие го обричате на по-нататъшни унижения от страна на онези, които виждайки в него робот, се отнасят презрително, защото той предпочита да се облича и да се държи по начин, традиционно възприеман като човешки. Това не е наш проблем, отсече Смит Робъртсън. Ще стане щом подадем срещу вас иск, защото отказвате да предоставите на моя клиент тяло, позволяващо му да избегне много от оскърбленията, с които се сблъсква сега. Подавайте си иска, щом е така. Мислите ли, че някой се интересува от робот, който иска да прилича на човек? Хората ще побеснеят. Навсякъде ще го посрещат като арогантен нахалник, какъвто е. Не съм толкова сигурен, възпротиви се Пол. Съгласен съм, при традиционните случаи общественото мнение не би подкрепило иск на робот в подобно дело. Мистер Смит Робъртсън, мога ли обаче да ви напомня, че US Robots не се радва на популярност сред обществеността? Даже хората, които имат най-голяма полза и печалби от роботите, се отнасят подозрително към вас. Той е нещо като махмурлук от времето на организираната срещу роботите параноя. Подозирам, че това е основната причина. Или пък неприязен поради огромната мощ и богатство на вашата фирма, тъй като чрез дълги и хитроумни маневри с патентите, тя успя да запази монопола си в производството на роботи. Каквато и да е причината, тази неприязен съществува. В подобен процес корпорацията, препълнила света с роботи, ще събуди много по-малко симпатии от робота, който иска да прилича на човек. Смит Робъртсън кипеше от гняв. Стиснатите мускули на челюстите му се очертаха ясно. Неутрални дума. Пол продължи. Освен това, помислете за реакциите, щом стане известно, че можете да произвеждате роботи, съвсем подобни на хора. А процесът определено недвусмислено ще насочи голяма част от вниманието в тази посока. Но при положение, че тихо и без проблеми дадете на моя клиент каквото иска. Смит Робъртсън беше готов да избухне. Това е изнудване, мистър Чарни. Напротив. Опитваме се да ви покажем как най-добре да защитите интересите си. Само се стремим към бързо и мирно решение на проблема. Разбира се, ако ни принудите да потърсим компенсации по съдебен път, обстоятелствата се променят. Само помислете, ще се озовете в неловка и нежелана ситуация, особено поради факта, че моят клиент е твърде богат, ще живее още много векове и няма причини да не продължи тази битка безкрайно. Мистър Чарни, и ние разполагаме с достатъчно възможности. Знам. Но можете ли да издържите в безкрайна юридическа обсада, която ще извади на бял свят най-съкровените тайни на вашата фирма? Обяснявам ви за последен път, мистър Смит Робъртсън. Ако предпочетете да отхвърлите напълно разумното искане на моя клиент, имате пълното право да го сторите и ние ще си тръгнем от тук без нито дума повече. Но ще подадем иск срещу вас, което пък е наше право, ще действаме най-упорито и при пълна гласност, а това неминуемо ще причини големи затруднения на US Robots и след време ще разберете, че губите. Готови ли сте да поемете този риск? Е. Започна Смит Робъртсън, но млъкна. Добре. Виждам, че сте готов да се споразумеем. Може би още се колебаете, но в края на краищата ще стигнете до това решение. Много мъдро решение, бих добавил. Стигнахме до още един важен въпрос. Яростта на Смит Робъртсън, като че премина в мрачна безнадеждност. Не се опита да добави нищо. Нека ви уверя, че ако в процеса на прехвърляне на позитронния мозък на моя клиент от сегашното му тяло в органичното, вие безусловно ще се съгласите да го произведете за него, се прояви някаква повреда, колкото и незначителна да е тя, няма да се успокоя, докато не изравня с земята вашата корпорация. Не можете да искате от нас гаранции. Мога и искам. Имате повече от 100 годишен опит в прехвърлянето на позитронни мозъци от едно тяло в друго. Несъмнено сте в състояние да приложите същите методи за безопасно прехвърляне на мозък в андроидно тяло. И ви предупреждавам, ако по време на операцията изчезне само една схема от платинено иридиевия носител на информацията, бъдете твърдо уверен,
че ще предприема всичко възможно, за да настроя общественото мнение срещу вашата корпорация. Ще я представя на света като престъпно отмъстителна банда, впрочем, тя сама ще се разобличи като такава. Смит Робъртсън се размърда с нещастен вид на стола. Няма начин да ви предоставим пълна гаранция срещу повреди. При всяко прехвърляне съществуват рискове. С ниска вероятност. Очевидно не губите много позитронни мозъци, докато ги премествате от едно тяло в друго. Но ние сме готови да поемем подобен риск. Предупреждавам ви обаче да не предприемате съзнателни и злонамерени действия срещу моя клиент. Не сме толкова тъпи, изсумтя Смит Робъртсън. Ако приемем, че ще се захванем с това, а аз още не съм обещавал подобно нещо, ще приложим всичките си умения. Така сме работили досега и така смятаме да продължим. Притиснахте ме в ъгъла, Чарни, но все пак трябва да разберете, че не сме в състояние да дадем 100% гаранция за успех. 99% – да, но не и 100. Достатъчно е. Но помнете, ще хвърля всички сили срещу вас, ако имаме основание да подозираме съзнателна повреда на моя клиент. Пол се обърна към Ендрю и попита, какво ще кажеш, Ендрю? Това приемливо ли е за тебе? Ендрю се колеба почти минута, хванат като в капан от равновесието в потенциалите на първия закон. Това, което Пол искаше от него, се равняваше на одобрение на лъжа, на изнудване, на принуда и унижение спрямо човешко същество. Но поне нямаше телесни повреди, помисли си той. Никакви телесни повреди. И успя да изстиска от себе си едва чутото да. 15. Сякаш го бяха създали отново. Дни, седмици, месеци наред Ендрю не се чувстваше същия както преди и дори най-простите действия го караха да се замисля. Винаги бе владял напълно тялото си. Още щом възприемеше необходимостта от някое движение и беше в състояние да го направи, безотказно, автоматично. Сега му се налагаше да прави съзнателни усилия, да се насочва сам. «Вдигни си ръката», казваше си той. «Премести я там. Сега я спусни надолу». Това ли преживяваше и малкото дете, когато се бореше да овладее майсторството на съгласуваните движения? Може би. Възрастта му надхвърляше 100 години, но сега се чувстваше по-скоро дете, защото се движеше в едно съвършено ново тяло. Тялото беше великолепно. Направиха го висок, но не прекомерно, за да не изглежда високомерен или заплашителен. Беше широк в раменете и тънък в кръста, крайниците му бяха гъвкави и атлетични. Избра си светло кестенява коса, защото червената му се струваше твърде крещяща, русата се набива в очи, а черната – прекалено мрачна. Човешката коса като че няма други цветове, ако не се смятат сивите, белите и сребристите оттенъци на старостта, но той не искаше да изглежда така. Очите му, фотоклетки наистина, но съвсем като истински на вид, също бяха кафяви, с леки златисти искрици. За тен на кожата Ендрю подбра нещо неутрално, смес от преобладаващото сред разнообразните човешки типове, по-наситено от бледорозовото на всички черни, но не особено тъмен. Така никой не можеше от пръв поглед да го причисли към определена раса, а и нали той не принадлежеше към нито една. Накара дизайнерите от US Robots да нагласят видимата му възраст някъде между 35 и 50 човешки години, достатъчно възрастен, за да бъде зрял, но не и да изглежда стар. Да, чудесно тяло. Вярваше, че ще бъде щастлив в него, щом свикне. Всеки ден отбелязваше малък напредък. Всеки ден овладяваше по-добре елегантната си фигура на андроид. Но процесът беше ужасно бавен, мъчително бавен. Пол беснееше. Ендрю, те са те повредили. Ще заведа иск срещу тях. Не бива, Пол. Никога няма да докажеш, че са били зъс. Злонамерени ли? Да, злонамерени. Пък и ставам по-силен, по-ловък. Това е само те-ре-ре-р. Треперене. Травма. Преди никога не е имало такова пъп. Ендрю говореше много бавно. Очудващо трудно се справяше с речта, всъщност това като че най-силно го затрудняваше, бореше се да оформи всеки звук. За Ендрю беше мъчение да измъкне думите от себе си, както беше мъчение и за всеки, който го слушаше. Целият гласов механизъм коренно се различаваше от предишния. Безотказният електронен синтезатор, който толкова убедително наподобяваше човешките звуци, отстъпи място на резониращи камери и подобни на мускули нишки, които ги управляваха. Би трябвало да възпроизвеждат глас, абсолютно неотличим от човешкия.
но сега Ендрю само оформяше всяка сричка по начин, който му бе спестен преди от автоматиката и това се оказа трудна работа, много трудна. Но не се отчаиваше. Не беше способен да преживява отчаяние, знаеше колко временни са проблемите му. Можеше да усеща мозъка си отвътре. Никой друг не беше способен на това. И никой друг не би могъл да знае с такава увереност, че мозъкът му е непокътнат, че е останал невредим след операцията по прехвърлянето. Мислите му течаха свободно по нервните връзки на новото тяло, дори ако то още не реагираше достатъчно бързо на тях. Всеки параметър минаваше безупречно проверките. Само дребни проблеми във връзките между съставните части. Знаеше, че като цяло е здрав и само му беше необходимо време, за да овладее напълно новото тяло. Наложи си да мисли за себе си като за много младо същество. Като за дете, за новородено. Минаваха месеци. Координацията се подобряваше непрекъснато. Бързо се придвижваше към пълно взаимодействие на позитронния мозък с тялото. И все пак не всичко задоволяваше желанията му. Ендрю прекарваше часове пред огледалото и се преценяваше, докато изпълняваше целия си репертуар от телесни движения и изражения на лицето. Видяното далеч не съвпадаше с очакванията му от новото тяло. Недостатъчно човешко. Лицето беше застинало, прекалено втвърдено и той се съмняваше, че с времето ще постигне подобрение. Притискаше с пръст бузата си и плътта поддаваше, но не както би поддала истинска човешка кожа. Можеше да се усмихва, да се зъби, да се мръщи, но това бяха заучени гримаси, имитации. Пращаше сигнала за усмивка или за мръщене, или за каквото и да е, мускулите послушно нагласяваха лицето му да покаже усмивка, да се смръщи, раздвижваха очертанията в съответствие с грижливо изпипаната програма. Но той винаги съзнаваше ролята на тази машинария, макар и органична, която тромаво се напъваше под кожата му, за да предаде желаното изражение. Ендрю предполагаше, че при човешките същества въобще не е така. А и движенията му бяха прекомерно волеви. Липсваше им безгрижната свобода на човешките. Надяваше се, че с времето и това ще дойде, вече се отдалечи много от потискащите първи дни след операцията, когато се тътреше неловко из стаята като груп автомат от предпозитронната ера, но нещо му показваше, че и с превъзходното ново тяло никога няма да се движи по естествения начин, който всяко човешко същество притежава по рождение. Както и да е, не всичко изглеждаше толкова зле. Хората от US Robots спазиха своята част от сделката и извършиха прехвърлянето с цялата си налична страховита технологична мощ. И Ендрю получи каквото искаше. Наистина, едва ли би заблудил наблюдателните, че е човек, но поне далеч надминаваше другите роботи като подобие на човек и можеше да носи дрехи, без над тях смехотворно да стърчи нелепо безизразно метално лице. Най-накрая Ендрю заяви. Пак започвам да работя. Пол Чарни се засмя. Значи си добре. С какво ще се захванеш? С нова книга? Не, сериозно отвърна Ендрю. Животът ми е прекалено дълъг, за да ме сграбчи за гърлото едно единствено занимание и да не ме пусне повече. Имаше време, когато бях преди всичко художник и все още почуквам злетото от време на време. Имаше време, когато бях историк и винаги мога да напиша още една-две книги, ако почувствам нужда да го направя. Но аз трябва да вървя напред. Пол, сега искам да бъда робобиолог. Искаш да кажеш робопсихолог? Не. Това би означавало да изучавам позитронни мозъци, а в момента те не ме интересуват. Според мен един робобиолог следва да се занимава с работата на тялото, свързано с този мозък. Това не съвпада ли с заниманията на специалистите по роботика? Някога, да. Но те работят с метални тела. Аз ще изучавам органичното хуманоидно тяло. Доколкото ми е известно, аз притежавам единственото. Ще изследвам как функционира, как наподобява истинското човешко тяло. Искам да знам за изкуствените човешки тела повече, отколкото производителите на андроиди. Стесняваш кръга на търсенията си, замислено прецени Пол. Като художник разполагаше с цялото богатство от изразни средства. И произведенията ти можеха да издържат в сравнение с най-доброто по света. Като историк се занимаваше предимно с роботи. А като робобиолог ще бъдеш единствен обект на изследванията си. Ендрю кимна. Така изглежда на пръв поглед. Наистина ли желаеш да обърнеш поглед навътре? Да разбираш себе си е отправна точка за разбирането на цялата вселена. Поне според мен е така.
Новороденото смята, че той е цялата вселена, но греши и скоро започва да го открива. Необходимо е да изучава нещата извън себе си, опитва се да определи къде са границите между него и останалата част от света, за да стигне до някакво схващане кой е и как да живее живота си. В много отношения аз сега съм като новородено. Преди бях нещо друго, нещо механично и сравнително лесно за разбиране, но сега представлявам позитронен мозък в почти човешко тяло и едва започвам да осъзнавам себе си. Знаеш, че съм сам в света. Няма друг като мен. И никога не е имало. Когато се движа сред хората в техния свят, никой няма да разбира какво съм аз, а и на мен не ми е много ясно. Значи трябва да уча. Ако наричаш това обръщане на погледа навътре, нека е така. Но трябва да го направя. Ендрю бе принуден да започне от начало, защото не знаеше нищо за обикновената биология и почти нищо за друг клон от науката, освен роботиката. Същността на органичния живот, химическите и електрическите му основи бяха загадка за него. Преди не бе възниквала никаква причина да се запознава с тях. Но сега самият той беше органичен, поне тялото му изпитваше невероятна потребност да разшири знанията си за живите същества. За да разбере как създателите на неговото андроидно тяло можеха да имитират на процесите в човешкото, първо трябваше да схване как работи оригиналът. Присъствието му в библиотеките на университети и медицински институти стана обичайно, прекарваше там часове, наред пред електронните каталози. Изглеждаше съвсем нормален с дрехи и не предизвикваше никакви вълнения. Малцината, които знаеха, че е робот, не се опитваха да му пречат. Прибави голяма стая към къщата си, за да я използва като лаборатория и я оборудва с грижливо подбрана апаратура. Библиотеката му също набъбна. Започна изследователски проекти. Те отнемаха цели седмици от неговите безсънни 24 часа в денонощието и сега Ендрю не изпитваше нужда да спи. Макар и с човешка външност, той имаше начини да възстановява и увеличава силите си, които далеч превъзхождаха вида, по чието подобие бе оформен. Загадките на дишането, храносмилането, обмяната на веществата, деленето на клетките, кръвообращението и температурата, цялата сложна и чудна система на телесното равновесие, поддържаща функционирането на човешките същества 80, 90 или все по-често даже 100 години, престанаха да бъдат загадки за него. Той задълба сериозно в устройството на човешкото тяло, за Ендрю хората бяха също такива механизми, както продуктите на US Robots and Mechanical Men. Да, органични механизми, но все пак чудесно създадени механизми с неотклонни закони на ритъма в обмяната на веществата, на равновесието и гниенето, на разпадането и възстановяването. Минаваха години, спокойни години не само за уединението на Ендрю в старото имение Мартин, но и за външния свят. Населението на Земята беше стабилно, поддържаше го не само ниската раждаемост, но и непрестанната емиграция към множащите се космически колонии. Гигантските компютри се справяха с повечето икономически колебания, поддържаха в равновесие търсенето и предлагането между регионите, така че древните цикли на растеж и стагнация се превърнаха в меко извиващи се криви по диаграмите. Не беше епоха нито на движение и предизвикателства, нито на вълнения и опасности. Ендрю почти не обръщаше внимание на събитията отвъд прага на жилището си. Искаше и се налагаше да изследва по-значителни неща и той се занимаваше с тях. През това време само те имаха стойност за него. Доходите му се състояха от постъпленията от предишни вложения, когато се занимаваше с изкуство и от парите, оставени му от малката мис. Бяха повече от достатъчни, за да поддържа тялото си и да покрива разходите по изследванията. Имаше свой собствен, затворен живот, точно какъвто го искаше. След първите дни на тромавост овладя напълно андроидното си тяло и често се разхождаше из гората на хълма или по бурния бряг, където някога ходеше с малката мис и сестра й. От време на време влизаше да плува, ледената вода не беше никакъв проблем за него, и дори се случваше да рискува плувайки до самотната скала на кормораните, където мис искаше да го прати като дете. И за него не беше леко да плува до там, а и кормораните явно не понасяха добре присъствието му, но му харесваше да пробва силите си в такова предизвикателство. Знаеше, че нито един човек, дори и най-силният пловец, не би могъл да отиде невредим до скалата и обратно в студеното, неспокойно море. Но повечето време прекарваше в изследвания. Често се случваше да не излиза от къщи много седмици.
Един ден Пол Чарни дойде при него. Ендрю, отдавна не сме се виждали. Вярно е. Напоследък рядко се срещаха, макар че не се дължеше на взаимно отчуждаване. Семейство Чарни поддържаше дома си на северния калифорнийски бряг, но Пол имаше навика да живее по-близо до Сан-Франциско. Още ли си потънал в своята програма за биологически изследвания? Попита Пол. Напълно. Стресна се, когато видя колко е стар Пол. Ендрю изучаваше с особен интерес човешкото остаряване като явление и смяташе, че си е изяснил достатъчно причините и протичането му. И все пак, при целия си опит с стареенето на поколенията в това семейство, от сър през малката миси Джордж до Пол, той винаги се изненадваше колко бързо човеците стават, сиви, сбръчкани, прегърбени и стари. Пол също. Тялото с дълги ръце и крака изглеждаше по-ниско, раменете му, правити напред, появяваха се и промени в костната структура на лицето му, брадичката изпъкваше напред, а скулите сякаш хлътваха. Сигурно и зрението му бе пострадало от годините, защото на мястото на очите му се виждаха светещи фотоклетки също като тези, с които Ендрю наблюдаваше света. Сега с Пол си приличаха повече поне в едно нещо. Пол въздъхна. Жалко, че историята на роботите вече не те интересува, както някога. Сега би се наложило да добавиш нова глава в книгата си. Какво намекваш, Пол? Говоря за глава, която да разгледа качествено новата политика на US Robots. Нищо не знам. За каква нова политика говориш? Веждите на Пол се вдигнаха. Не си чул. Наистина ли? Ами ето какво направиха, Ендрю. Започнаха да произвеждат централни контролни станции за своите роботи, всъщност гигантски позитронни компютри. Чрез микровълнови предавания могат да общуват с много роботи наведнъж, от десетина до хиляда. Сега произведените роботи вече нямат мозъци. Нямат мозъци. Но как? Огромните централни мозъци обработват цялата информация вместо тях. Самите роботи не са нищо друго, освен подвижни крайници на основните мислещи центрове. Това по-ефективно ли е? Специалистите от US Robots твърдят, че е така. Не мога да кажа дали е истина. Но според мен цялата работа преди всичко е дългосрочен начин да си разчистят сметките с тебе. Смит Робъртсън утвърдил новата насока малко преди да умре, нали разбираш? Беше стар и болен, но пробутал своята програма и ги накарал да се заемат с нея. Подозирам, че е искал да бъде сигурен, фирмата никога повече да не се сблъсква с робот, способен да им причини тревоги като теб. Затова са започнали да отделят мозъка от тялото. Безмозъчната механична работна единица не може да се разглежда като заслужаваща граждански права или законова защита. А голям мозък поместен в кутия е обикновен компютър. Този мозък не може да се появи някой ден в кабинета на председателя на управителния съвет и да предяви желание за преместване в хубавичко ново тяло. Роботите тела, след като въобще нямат мозъци, не могат да поставят никакви искания. Струва ми се, че това е твърде голяма крачка назад, каза Ендрю. Те заличиха 200 години напредък в роботиката, само за да си спестят дребни политически неприятности. Вярно, вярно. Пол се усмихна и бавно поклати глава. Ендрю, твоето влияние върху историята на роботиката е изумително. Твоите художествени занимания подтикнаха US Robots да прави роботите по-точно, при това по-специализирани, защото ти им се струваше прекомерно умен, а те се страхуваха да не оплашат хората. След като спечели свободата си, бе установен принципът за правата на роботите. И твоето настояване да получиш андроидно тяло накара US Robots да предприеме разделяне на мозъка и тялото. Ендрю каза. Предполагам, че накрая корпорацията ще създаде свят, в който един огромен мозък ще управлява няколко милиарда роботи тела. Все едно да носиш всичките си яйца в една кошница. Опасно е. Въобще не е разумно. Смятам, че си прав, съгласи се Пол. Но не ми се вярва това да се случи до един век. Значи няма да съм тук, за да го видя. Бе пресякал стаята, застана пред отворената врата и се загледа в горичката насреща. Мек и влажен пролетен бриз вееше от океана, Пол вдъхна дълбоко, сякаш го пиеше. След малко се обърна с лице към Ендрю и като че изведнъж остаря с 10 години. По-точно, гласът му сякаш ехтеше в празна черупка, може би няма да дочакам и следващата година. Пол. Не се чуди толкова. Ние сме смъртни, Ендрю. Пол свира мене. Не сме като теб и до сега би трябвало да си разбрал какво означава.
Разбирам. Но... Да, да. Знам. Съжалявам, Ендрю. Знам колко привързан си към нашето семейство и колко тъжно и тягостно е за теб непрекъснато да ни гледаш как растем, остаряваме и накрая умираме. Е, да ти кажа, и на нас не ни харесва кой знае колко, но няма смисъл да се бунтуваме срещу това. Живеем двойно по-дълго, отколкото е било нормално за хората само преди няколко века. За повечето от нас е достатъчно, както предполагам. Просто трябва да се отнасяме философски. Но аз не разбирам. Как можеш да си толкова спокоен пред? Пред пълното унищожение? Пред окончателния край на всичките ти стремежи, на цялото ти желание да достигнеш нещо, да се учиш, да растеш? Мисля си, че нямаше да е така, ако сега бях на 20-ти години, или дори на 40. Но не съм. А част от системата, Ендрю, добрата част, се състои в това, че след определена възраст, обикновено не е толкова важно за теб дали ще умреш скоро. Ти всъщност вече нищо не достигаш, не научаваш и не растеш. За добро или за зло, изживял си живота си и си направил, каквото си могъл за света и за себе си, а сега времето ти привършва, твоето тяло го знае и се примирява. Ние страшно се уморяваме, Ендрю. Ти не знаеш какво е това, нали, поне не истински? Не. Не знаеш, както виждам. Не можеш. Не се уморяваш и за това само на теория знаеш какво означава. Но при нас е друго. Ние се влачим 70, 80, може би 100 години и постепенно ни идва много, затова присядаме, после лягаме, накрая затваряме очи и повече не ги отваряме, в последния миг знаем, че това е краят, но вече просто не ни интересува. Или пък нямаме нищо против, не знам дали наистина е същото, но може и да е. Ендрю, не ме гледай така. Смъртта е нещо естествено за хората, каза Ендрю. Разбирам това, Пол. Не, не разбираш. Наистина не разбираш. Не е възможно да разбереш. Тайничко си мислиш, че смъртта е някакъв достоен за съжаление недостатък в конструкцията ни и не проумяваш как така не е поправен, защото би трябвало да е съвсем лесно, щом частите се износят и се счупят да се подменят до безкрай, както твоите винаги са били подменени. Ти дори си смени цялото тяло. Но аз съм сигурен, че теоретически е възможно да бъдеш прехвърлен в... Не е. И теоретически. Нямаме позитронни мозъци и нашите не могат да бъдат прехвърлени, затова не можем и така да помолим някой да ни измъкне от износеното тяло и да ни сложи в чудесно, ново и лъскаво. Не осъзнаваш факта, че хората неизбежно достигат момента, когато вече не могат да бъдат кърпени. Но и така е добре. Кой би могъл да очаква от теб да разбираш неразбираемото? Аз скоро ще умра и това е всичко, което може да се каже. И поне в едно мога да те уверя, Ендрю, ще бъдеш добре осигурен финансово, когато си отида. Но аз и сега съм доста добре осик. Да, знам. И така да е, нещата понякога се променят твърде бързо. Мислим си, че живеем в сигурен свят, но и други цивилизации са си позволявали подобно самодоволство, рано или късно им се налагало да разберат, че са сгрешили. Както и да е, аз съм последният черни. Нямам други наследници, освен тебе. Имам далечни роднини, потомци на сестрата на баба, но те не влизат в сметката. Не ги познавам и не ме е грижа за тях. Но ме е грижа за тебе. Парите, които контролирам лично, ще бъдат оставени на твое име и ще бъдеш осигурен икономически до най-далечното предвидимо бъдеще. Не е необходимо, Пол, смъка изрече Ендрю. Призна пред себе си, че Пол каза истината, не разбираше смъртта, че беше способен да я разбере. През цялото време не успя да свикне с смъртта на всички черни. Пол възрази. Да не спорим. Не мога да отнеса парите с себе си и не искам да ги правя нищо друго, освен да ти ги оставя, значи така ще стане. А не желая да хабя нито минута от остатъка на живота си, като се препирам с тебе за това. Да говорим за нещо друго. С какво се занимаваш сега? Все още с биология. А по-точно. С обмяната на веществата. Имаш предвид, при роботите. Но нали такова нещо не съществува? Или съществува? Имаш предвид андроидната обмяна на веществата? Или човешката? И трите. Нещо като техен синтез. Ендрю помълча и после се хвърли безогледно напред. Защо ли да крия от Пол? Проектирам система, която ще позволи на андроидите, говоря за себе си, нали съм единственият функциониращ андроид, да извличат енергия от изгарянето на въглеводороди, а не от атомни батерии. Пол го изгледа бавно и дълго.
Значи, съобрази той най-после, се стремиш андроидът да диша и да се храни по същия начин, както го правят хората? Да. Ендрю, никога преди не си ми споменавал за подобен проект. Нещо ново ли е? Не съвсем. Всъщност, Пол, това е истинската причина въобще да се заема с биологията. Пол кимна замислено. Сякаш слушаше нещо от много далеч. Изглежда трудно смилаше чутото от Ендрю. До сега направи ли нещо значително? Попита след малко. Близо съм до нещо значително, каза Ендрю. Ще трябва още да поработя, но според мен успях да проектирам компактна горивна камера, където с катализатори ще може да се осъществява контролирано разграждане на веществата. Но защо, Ендрю? Какъв е смисълът? Знаеш, че няма да бъде толкова добра, като атомната батерия, която тялото ти използва сега. Най-вероятно не, но достатъчно ефективна. Поне колкото системата на човешкото тяло и не особено различна по основните си принципи. Главният проблем при атомната батерия, Пол, е нейната нечовешка същност. Моята енергия, бих могъл да кажа самият ми живот, идва от източник, напълно различен от човешкия. А с това няма да се примиря.